Господи Исусе Христе, молим Те, дай ни мъдростта на Небесната София и любовта Твоята, за да преминем през Адвента, през целия си следващ живот и през всички останали животи в Твое име. Амин. Предния път говорихме за тайните на Йоан Кръстител. Ние ще се опитаме да говорим по една тема, която за нея Штайнер почти нищо не е говорил, защото тези мистерии, мистериите на Небесната София, са мистерии за 6-та културна епоха. Днешното човечество няма нито подходящото съзнание, нито подходящите тела като пластичност, за да може да му се дават тези мистерии, за да бъдат прияти правилно и съответно да настроиш душата си към тях, че да се справим с това, което предстои и с помощта на тези мистерии. Защото два са духовните потока, които слизат в човечеството и които в единия в петата културна епоха е водещ, а другия ще бъде в шестата културна епоха. Централната задача в петата културна епоха, само леки пояснения ще правя за нашия бесарабски брат. Пета културна епоха ще продължи още 1500 години. Е човечеството да навлезе все повече в материалния свят, да го изучава, да достига до все по-широки познания за този материален свят и това познание да се превърне в базата, основата, на която в бъдеще ще се премине към мистериите на шестата културна епоха, мистериите на София и връзката с духовния свят, заедно работа с съществата, да осъществяваме тогава по ясновидския начин. Следователно, в пета културна епоха водеше азовия принцип, принципа Христовия, в шеста културна епоха софийния принцип. Има обаче едно голямо но. За да може да се премине по правилен начин към шеста културна епоха и към тия изключително сакрални мистерии на Небесната София, всичкото това, което в пета културна епоха ще бъде като изучаване на материята и достигане до много широко познание и дълбоко в тази част, трябва да бъде пронизано с Христовия импулс. В противен случай, всичкото това ще се обърне срещу човечеството. И ние сме свидетели как сега се подготвя, както говорят, шеста технологична революция, т.е. да бъдат харани човечеството в едни изисквания технологични, в които, ако не си адекватен на тях, буквално изчезваш от световната икономика, няма. Т.е. цели народи да бъдат елиминирани буквално, чисто технологично. Само едно кратко пояснение ще направя отклонение в началото, за да видите какво може да промени коренно живота ни буквално в следващите няколко години. И излезе това нещо, нали го гледах за оня италианския изобретател Роси, който е създал едно нещенце такова, което генерира за един месец 1 мегават час топлина. Какво е то? Представете си 2 мм дебело нещо, 20 см дълго, в двата края затапено и само едни изводчета за електричество. Да бъде само стимулирано начално с малко електричество. Вътре е вкаран никел и един тайнствен катализатор и това е изследвано в няколко университета реномирани и са видяли, че дава резултат. Ето го факт, дава резултат. Нали на съвременното естествознание това му е принципа. Едно нещо, като се повтори многократно, значи е правилно. Така се работи с материята. Това е метода на естествознанието. И се установява, че за един месец, само стимулирано в началото малко е това нещенце, дето е тук, може да го сложиш на масата, на практика дава 1 мегават час топлина. Имайте предвид, че примерно блока, единия блок, пети и шести блок на АЕЦ Козлодуй, са всеки са хилядни. Тоест това е 1 мегават, 1000 мегавата. Така, 1000 мегавата. Е това нещенце дава за един месец 1 мегават, тоест 1000 пъти по-малко от един блок на АЕЦ Козлодуй. Е колко му е да направиш 1000 такива нещенца, да ги туриш тая стая и ти имаш ядрения блок. Тоест пада в канала ядрения блок.
пада в канала цялите двигатели с вътрешно горене, падат в канала топлоцентрали, електроцентрали и всичко, което го разбирате, ето ти го източника. Най-интересното е, че американците са го взели този патент от този Роси и го дават на китайците заедно съвместно да решават въпроса за китайската енергетика, защото им трябва огромна енергия им трябва на тях за тая малумна економика, която сега в момента развиват. И се чува даже, че Рокфелер си продават петролни полета и тем подобни. Това са чисто външни работи, които само за да илюстрират нещата. Нали? До някъде ще ги продават. Не случайно цената на нефта пада непрекъснато. Значи, не защото Русия иска да я събори, защото тя се крепи само на нефта и газта. Това друго не произвежда практически. И фактически ще доведат до масово недоволство на населението и падането на Путин с всички последици за Русия нататък, руския народ и бъдещето на човечеството. Ами просто защото има нов огромен източник на енергия. Още на времето Тесла, който е бил медиум, ги е виждал тия неща и той е стигнал до изобретение, с което е можел да реши енергийния проблем на човечеството моментално. Само че това е било елиминирано, за да може Рокфелер, Ротшилд и прочие да го има всичкото това, което беше в 20 век и до сега петрол, газ и всичките тези работи да се изпомпва от земята. Тоест, възможно е да предстои гигантско, и това Америка го владее това нещо, да промени цялата енергийност на света буквално за няколко години. Това води до гигантска промяна навсякъде, като пластове във всички населения. Тоест само това. А какво остава за духовния свят да се намеси? Че, ето че едно познание, това е познанието, ето докъде се достига дълбинно. В случая никела, Русия има най-много никел, ако става проще им трябва суровина, но това само е, нали, така казано. Че, а вече кой е тайнственият катализатор вътре, който прави тая работа, ще видим. Нали. Ако това не излезе някаква сенка, нали, или измишлотина, но просто много доказателства има по въпроса, че съществува това нещо. Малко като перпетуум мобиле. Да, нещо от този род. Да, нещо от този род. Наистина, буквално нещо като от този род. Защо не? Тесла медиумно всичко ги е виждал, той е готов бил да захрани човечеството с енергия. Той е знаел обаче, дадеш ли от това познание на хората, те ще, знаете, с ядрена енергия, с термоядрена, какво стана, нали, атомни бомби или прочее. Тоест, достига до момента, в който, както казваше Бен Садоно, горе има океан от енергия, нали, може да бъде хваната, няма проблем, човечеството няма нужда от никакви централи, никакви такива глупости, да виж, които са направо варварска работа, действително. Така. Значи, всичкото това познание в пета културна епоха, а Штайнер беше казал, че материзма още два века някъде оставащо от наше време ще бъде възход. Тоест не до шеста технологична революция, не знам до каква технологична революция ще стигне, до какви виртуални неща ще не вкарат, че буквално България къде ще е в цялата тая работа. Или Украина, или Русия, или къде ще бъде тая работа, след като технологично са толкова зле всъщност. Един вид технологията им се едно са в каменната ера едва ли не. На руснаците с изключение на въоръжаването им, нали? Това искат да направят, т.е. след като Меркъл се целуна с Обама, на практика Германия, която трябва да търси връзка с Русия и от тази връзка зависи бъдещето на света, тя избра Меркъл, която мрази Путин, избра Русия, избра Америка. Т.е. англо-американските окултни ложи пак започват да търсят реванша. И 80% от всички ясновидци в 20 век, които говорят за съдбата на Америка, е, че наистина там ще бъде огромни разрушения, ще има чисто природни. Тоест, явно е, че антихриста, който вече е 15 годишен, не знам какво ще става по линията Москва долу до Йерусалим и надолу до Саудитска Арабия като война, нали, Сирия, Украина и всичкото това, но духовният свят ще се намесва. Разрушения гигантски, нали, в Америка, Сан-Франциско, Нью-Йорк и всички тия работи, включително Едгар Кейс и най-големите ясновидци са и казвали тия неща. Значи ще има намеса на духовния свят. Чисто външно-економически, военно, културологично и всякак, Ариман ще има пълна власт и явно Америка ще бъде флагман на тая работа. И се опита да разкаже играта на славянството. Какво ще им се противопостави от тук нататък? Нека да се запознаем, да вникнем малко по-дълбоко в същинската част на нашата среща, да видим тези дълбоки мистерии и след това, тъй като тук в последните две седмици четирима човека се събрахме в неделята, Иван, Венци, аз и Рада, и правихме общуване по няколко часа и достигнахме до едни изключителни откровения по отношение на злото съвсем конкретни. За съществото Азур,
за Ариман, за Луцифер, че дори за самия Сурат. Никъде такова нещо до сега не е било съобщавано съвсем конкретно. Това са просто потрясаващи неща. Тоест, срещу какво ще се изправим в следващите години и в бъдеще пък във войната на всички срещу всички и така нататък. Не случайно идват откровения, за които уши просто няма. Те могат да бъдат съобщавани наистина само в тази група и никъде на друго място. Явно защото след като Сергей Прокофьев се заминал този свят и помага отгоре, като който присъства на конференцията, знае нивото на западната подготвеност на антропософията, т.е. на Земята, с изключение на тайнствено прибиваващите велики учители сред нас, няма кой да разбира тия неща и да се противопоставя на това зло. На практика нещата пак започват от България и просто фактите го доказват. Фактите го доказват това нещо. Следователно, пронизването с истинска христология на днешното познание, включително и на тая тръбичка, дето ще произвежда 1 мегават час топлина за 1 месец, едно нищенце, представете за кого става въпрос, всичко това трябва да бъде пронизано от християнско разбиране. Тоест, без антропософията, човечеството е обречено, като каквото и да е разбиране. Малумието е пълно. Само вижте нашия външен министър, какъв е назначен едно младо пишлеме. В края на краищата не може 30 няколко годишен човек да бъде външен министър. Винаги във всички епохи било най-мъдрите да ме извиняват пишлеметата, ако се чувстват такива, но те сравнение с такива са къде-къде старци направо. Все едно като разбиране. Мъдреците са били, които са водили тия неща. Младият човек може да е блестящ, интелигентен, той му липсва опит, липсват му етапите в развитие. Той не може да води общество. Не може да води общество. Това са келеши за обществената дейност. Не, не, всичко това е темата. Следователно, значи, трябва да има истинско християнска подготовка, истинско разбиране, да се стъпи на здраво, на което не може да стъпи никой. Нито църква, нито политици, нито така речена интелигенция. Никой не може да стъпи на тая здрава почва. Следователно, изход никакъв. Освен, ако няма истинско разбиране. Тук присъства и Алдебаран Николай, който с астрология се занимава, силно е привързан към българските неща, има там виждания, като изслуша всички тия неща. Тук имаме и човек, нали, не случайно дошъл от Бесарабията, българин, за да може да се излъчва от тук правилни призиви към духовния свят. Това е единственото спасение на човечеството днес. По този начин се осъществяват връзките в бъдещите на тези, които ще контактуват по правилния начин с духовния свят и само като маркирам някъде след 2 часа, вероятно, за тези новите неща, които искам да кажа във връзка с злото, ще видите колко са сериозни нещата наистина. В Поврата на времената, Поврата на времената е времето на Христос на земята, ще насочим там вниманието, за да можем да преминем към днешния ден и нататък, защото човечеството винаги ще се връща към онези 3 години на Христос на земята през целия земен еон. И винаги ще намира оттам силата и разбирането за по-напред. Поврата на времената дойде най-големия аватар, който е слизал някоя на земята. Това беше Христос. Аватар, за тези да опресним, за които или са забравили, или пък не го знаят какво е. В човешката история има учители на човечеството, които са от човешка еволюция, като нас, но далеч изпреварили не. И те водят човечеството, излъчват духовни импулси и така се тласка човечеството напред. Например, Заратустра е такъв, Скитянус е такъв, Скитян е такъв и така нататък. Хермес и прочие. Аватарите обаче са същества, които са от свръхчовешка еволюция, ангели, архангели, архаи и така нататък, които слизат и ползват някакво човешко тяло и стават духовен водач на човечеството. Те нямат нужда лично за своята еволюция да слизат долу, но те жертвено, заместващо, чрез човек, действат така. Тези аватари, като дойдат и обработят тялото на този човек, когато са обитавали, след това тези обвивки на този човек са много ценни. Те са далеч по-ценни, отколкото когато един земен нас, примерно на Николай, обитава неговото тяло. Физическо етерно е астрално. Той азам, според неговата еволюция, ще ги обработи по някакъв начин тези тела. Но представете си едно свръхсетивно същество да обработи тия тела.
От тези тела след това ние знаем физическото ни остава на земята и се разпада. Етерното в мировия етер, като остава само оно, което е частта, преработена в християнски смисъл, етерна Шамбала формира, а астралното тяло на практика отива в астралния космос. И тогава аза, душата тръгват нагоре, облечени в духа себе, да вървят нагоре, да се подготвиш, каквото ти е в пъкала, че нагоре, нагоре, после за следващия живот. Следователно, когато в човешката еволюция са идвали аватари, има огромно значение какви обвивки са оставали от този човек след това. И по метода на спиритуалната икономика, тези тела, като отидат горе, етерно и астрално, те се размножават като на ксерокс и тези копия от тях, в определени личности от земна еволюция хора, по-издигнати се впечатват, отпечатват техните съответно етерно или астрално тяло и такива хора стават велики водачи някакви. Такива са били, нали, всички християнски светци обикновено и прочие, с отпечатано или на астралното, или на етерното тяло от Исус, в който обитавал аза на Христос и ги обработил. Тези тела след това отиват горе етерно-астрално и се размножават. Първо, етерното е било размножено, след като то е най-близо до физическото и отпечатвано по-рано, а след това и астралното тяло в по-късни периоди, към 15 век, 16, 14 век, е било отпечатвано в отделни хора. Само, че в поврата на времената имаме и един друг аватар, слязъл. И този аватар е втория по значение в цялата човешка еволюция. Съсъда на този аватар беше Мария от Евангелието на Лука. Не Мария от Евангелието на Матей, а Мария от Евангелието на Лука. Защото знаем, че има две Марии. Едната Мария от Лука, другата от Матей, затова в двете Евангелия имаме различни факти и за двете деца Исус. Мария от Лука роди Натановата душа. Натановата душа, знаем, че това е един вид Адам от преди грехопадението. Ентелехията, духовната същност на Адам, беше запазена в майчената ложа на ръководство духовно на човечеството в Слънцето, под ръководството на Ману, който беше после Ной и после Мелхиседек, свръхсветивен аватар. И тази ентелехия на Адам, Адам от преди грехопадението, се роди като детето в яслите на Тановата душа. И то проговори на език непознат и само неговата майка можа да го разбере. Е тази майка, Мария, младата Мария, която го ражда на 13 годишна възраст в Витлеем, е пронизана от небесната София. Тя, преди да роди, преди да зачене, и се явява архангел Гаврил и казва: ти ще родиш Сина Божий, Исус ще се нарича, ще бъдеш осенена от Светия Дух и благоволението на Всевишния ще бъде в теб. В този момент, на 13 годишна възраст, в тази Мария, на която също това е първата инкарнация, и затова тя разбира праезика на човечеството от преди слизането ни долу и проговарянето ни изобщо на какъвто и да е език, тя разбира на Тановата душа какво говори. Тази Мария от този момент на 13 годишна възраст до 25 годишната й възраст, докато този Исус става на 12 години до Соломоновия храм, която отива, тя бива непрекъснато пронизвано астралното й тяло със Светия Дух, с небесната София, защото те са от една субстанция, ще стане дума, и тя започва да формира манас в астралното си тяло. Това означава, че тя ще бъде осенена от Светия Дух. 12 години тази чиста Мария формира манас в астралното си тяло. Ако Натановата душа беше Адам от преди изкушението, в известен смисъл тази Мария е Ева от преди изкушението. Само, че в известен смисъл, защото в книжката ми Кодът на сътворението, Ева е малко по-друго понятие. Но така е иначе, ако в Натановата душа говорим, че това е вечното младенчество в Мария от Лука, това е вечно женственото, вечно девственото. Тя е жената на всички жени. Ако някога на земята се е раждала жена, която да е образа на това, кое е изначално женственото,
вечно девственото, в което работи зодиакалния знак Дева, защото аза на Христос е все едно агнеца Божий, това е зодиакалния знак Овен, на практика това е тази Мария. Тя е девата. Тя е жената на всички жени. Тя е праобраза на истинската жена. В продължение на 12 години тя е пронизвана от Манас, от Светия Дух, пронизвана е на практика от Небесната София, защото двете имат като субстанция много близка. Това, което е съществото Небесна София, с това, което е Светия Дух. Небесната София е съществата от ангели до господства шесте иерархии групово същество, а Светия Дух е третия ипостас от Троицата. Но Светия Дух е женския принцип в Троицата, защото е създаден от Отец и Сина, той е само създаден женския принцип, а груповите същества по принцип са женски принцип. Следователно, те се родеят по тази линия женския принцип, който естествено няма нищо общо с пола, който както ние го разбираме долу мъж-жена. Винаги в духовния свят, когато има групово същество, това е женски принцип. И винаги, когато едно същество създава друго, това другото създаденото от уни мъжкото единица, едно е женско. Затова и Светия Дух, създаден от Сина и от Отец, е женския принцип. Докато Сина е и мъжки, и женски, защото той е създаден от Отца, а му участва в създанието на Сина, затова е мъжки и женски, а Отец е само мъжкия принцип, защото създава, той само създава и Сина, и Светия Дух. Следователно, тази жена, формиране в продължение на 12 години в нейното астрално тяло на Манас и пронизана от Небесната София, на практика, като Небесната София, тя е жената на всички жени и от Светия Дух, тя всъщност е носител на светлината на съзнанието си, е едно в космоса. Защото Светия Дух е съзнанието в космоса. Отец е битието в космоса, Сина е живота, който прониква това битие, а Светия Дух е съзнанието в целия космос. За да има същества в космоса, трябва да има битие, тяло, трябва да има живот в това тяло и трябва да има съзнание. Ето това е човека. Трите ипостаса са вътре в него. Тази Мария умира на 25 години, т.е. 12 години след като Светия Дух започва да работи в нея и 12 години след като се е родил Исус на тановата душа, това дете, което е в яслите. В другата Мария, знаем от Евангелието на Матей, ражда аза на Заратустра, също Исус, и той живее, по едно време се събират в Назарет, след като то се връща от Египет. Двете деца живеят заедно. В 12-та година се отива в храма Соломоновия и там, знаете, става промяната на Исус. В Евангелията има 4 стъпки, в които има съединяване на две различни същества. И тези 4 стъпки са съответно физическата, етерната, астралната и азовата предпоставка, за да я има мистерията на Голгота. Първата физическата предпоставка, в която имаме съединяване на две същества, това е съединяването на двете деца Исус в Соломоновия храм, когато азът от Исус Соломоновия влиза в тялото на детето, което е по натановата линия. И то смайва онези мъдреците в Иерусалимския храм с това велико познание. Защото ако Заратустра беше носител на човешката мъдрост долу на земята, в най-голям мащаб, като един от най-старите азове на човечеството, натановата душа беше носител на космическата мъдрост и неговата майка, която го роди. Там стана събирането на практика на човешка и звездна мъдрост. И затова това дете е излъчвало гигантска любов и едновременно колосална мъдрост. Да ги смайва всичките уния там брадаците, дето са минавали за пазителите на мъдростта в еврейството. Това е първото съединяване. Веднага след това, онова детенце умира по Соломоновата линия, което на практика е от ветлеемските, от опита за ветлеемското избиването на младенците, което бяга в Египет. Двете деца Исус са станали едно. Тази Мария след това умира. Пътя към заминаването си нагоре, естествено, етерното тяло заминава, астралното тяло заминава, душата й заминава, аза заминава, подбира и етерното тяло на това този Соломоновия Исус, което е било обработвано от Заратустра.
именно това етерно тяло на Соломоновия Исус, което бива подбрано от тази Мария нагоре, се свързва чрез тази Мария, която е като представителка на небесната София долу на земята, се свързва с това етерно тяло и от тогава това етерно тяло на Соломоновия Исус, което е било обработвано от Заратустра, има много тясна връзка с Софийния принцип. И винаги след това Заратустра, когато слиза вече като учителя Исус долу на земята, той винаги ползва това етерно тяло. И затова той има такова силно отношение към небесната София. И затова, брате, когато беше срещната с Иван Стамен от Морската градина и като излязахме навънка и като ти казах, въпроса за небесната София започва да излиза на преден план. Веднага след това отидахме с Рада по битови дела, писал съм го в лекцията там, Великата битка на земята и тръгнахме към Стара Загора, минахме през Кортин и точно там учителя Исус Заратустра и учителя Серапи се делегитимираха един вид, нали, като водачи по тая работа, защото учителя Исус насочва всеки човек, който иска да се потопи в Христовата мистерия, колкото се може повече, едновременно авансово, от преди шеста културна епоха, започва да го тика, така да се каже, и към мистериите на небесната София, защото учителя Исус това го иска. И го иска, защо още днеска, след като тези мистерии ще бъдат достъпни за човечеството след 1500, 2000, 3000 години, още от сега не тика на там. Защо не тика там да гледаме, да можем да влизаме? След това се родиха уния лекции, за които там говорих, нали, за дещерята на Ир като Бенса и така нататък. Не всичко това е развитие на женската линия, т.е. на Софийната. Чакай бе, нали, Христос е водещото пета културна епоха, но нашия е шеста. Не, и двете сега ще трябва авансово да става. И това е зората на Водолея, защото Водолея е шеста културна епоха. Е, това е зората на Водолея. Навлизането постепенно, авансово, доколкото е възможно, с това не е етерно тяло, астрално, аз, душа, съзнателно и всичко, и към мистериите на небесната София, за което никаква подготвеност днеска няма в човечеството практически. И ще говорим защо е така. Чудо, антихриста е идван. Тропа на главата и виждате всичко. Така че се налага и това да се прави. Толкова авансово и екстрено. Второто съединяване е точно когато аза на Заратустра, който е излязъл от Соломоновия Исус и е влязъл в Натановия Исус, 300-та година излиза и Исус тръгва към река Йордан. Преди това има разговор с другата Мария, която е практически не моя родната майка, Соломоновата Мария. В този момент 45-6 годишна родила няколко деца, които са изброени в Библията. В Евангелието на Матей, не в Лука, естествено. След този разговор се случват три неща с тази Мария, 45-6 годишната, която е долу ми е горещо. Не знам ви какво сте, но ми е страшно горещо. Женския принцип ке обгърна. И Христос. Не дай жеде. Там се случват три неща. Това, което знаем от Штайнер рече. Етерното тяло, душата на онази Мария, която вече е била горе 18 години. И там пронизвана от небесната София, младата, майката, 25 годишна умря, починала, заминала горе, пронизва душата на тази Мария, долу, която е 45 годишната. Манаса, формиран в астралното тяло, продължение на 12 години в оная Мария, пронизва астралното тяло на тази Мария с Манас. И етерното тяло на онази Мария пронизва етерното тяло на тази Мария. В резултат на всичките тези пронизвания се случват това, че тази 45-6 годишна жена става дева. Каквото е момичето преди половата зрялост, преди да е тръгнал лунния цикъл, цикъла на жената,
Такава става тази 45-6 годишна жена. Но не поради природния естествен, че е станала възрастна, а става дева. Т.е. в този момент отворена за силите от зодиакалния знак дева. Едновременно с това, тя се облича с това, което в окултизма се нарича палата на Дева София. В този момент тя става Дева София. Това значи, че тя е отворена за силите от космическата зодиакална област на Дева и става София, защото господствата са върха на небесната София и тя става всъщност представителка на Земята, на небесната София. Своеобразен аватар. След като унази Мария беше аватар от преди това, 18 години преди това, беше аватара, тази жена сега става също своеобразен аватар. Въпреки, че не е в истинския смисъл на думата аватар. Какво е това палата, с която тя се облича? Когато манаса работи в астралното тяло на човека, той формира една аура около човека, която може да работи в чистото астрално тяло на човека. Формира една духовна аура около човека, която се нарича пала. Ясно е, че Светия Дух като работи, той формира чрез небесната София съществото тази духовна обвивка около човека, пала, и тя по самото име се разбира, че трябва да е свържен с паладиума. За тези, които трябва да си припомнят сега, пък нека да го штрихираме набързичко, паладиума на практика е едно особено изображение, скулптурно, на богинята Атина Палада, което погледнато имагинативно свети с тъмна флуоресцираща светлина. И не случайно е на богинята Атина Палада, защото тя е била като представителката, все едно, на небесната София в предхристиянските времена, изливаща мъдрост надолу към човечеството. А в предхристиянските времена към човечеството се изливаше мъдрост. Любовта още я нямаше. Тя дойде с Христос. И точно Атина Палада, която, ако някой после сеща от архангелска иерархия ли беше, или от ангелска, мисля, че беше от последната категория, ангелската иерархия, за разлика от Гея и прочие, най-старите Кронос, те са архаи, след това са Деметра и Персефона, те са от архангелска иерархия, Атина Палада и другите бяха от ангелска иерархия. На практика той е богинята, която спуска мъдростта към мистерийните центрове, които са били долу на земята. Паладиума е прият в Троя, най-рано, в началото на третата културна епоха, а знаем, че началото на третата културна епоха започва в 2907 година преди Христа. Тя е приета в Троя, не случайно и ученица, догаждат се, че Троя е едно е към 3000 години преди Христа, Троя 2000 години, Троя 3 е по-късно, вече когато е Троянската война, около 1250 година, 1200 години преди Христа. Паладиума пада от небето, както се казва легендата. От небето означава от небесната София. И тя е приета там от жреците българи, които създават Троя. И оттам се излъчвали културните импулси към света. Когато Троя пада, атакувана пак от българите, ахейци на Ахил и така нататък, Еней българина взима паладиума и го изнася към хълма Лацио, Лациум, където намира местните латини и в бъдеще ще създаде Римската империя след 8-9 век преди Христа. Има и паладиум там. Моля? Има и паладиум. Има и паладиум, да. Така. Те са няколко хълма, да. Паладиум. Те са 7 хълма ли бяха? Колко бяха? 9 ли бяха? Колко бяха? 8 ли бяха? Така. Тоест, българин пренася паладиума нататък и това е на практика преход от трета културна епоха към бъдеща четвърта културна епоха, греко-римска. След това българина от Ниш, Константин Велики, премества паладиума, но предполага се, че дори копие може да е преместил, защото той не е посветен, за разлика от Еней. И на практика не владее ясновидската мъдрост, защото паладиума е всъщност имагинация на ясновидската мъдрост, завършва с духовния свят. А външно екзотерически това е една статуйка на
атена палата, която излъчва особено сияние. Естествено, че излъчва сияние, което може би е също като един вид палата на тази скулптурка. Българина Константин Велики пренася, може би, копието, знаете, в Константинопол, и това е преход от четвърта към пета културна епоха, нищо, че това става в 300 и там 300 година ли беше, кога беше, не? 320, 300 и кога се прави Константинопол? В 4 век в началото. И се окръщава на себе си. Това е своеобразният преход от трета към четвърта културна, от четвърта към пета културна епоха. И легендата говореше, нали, че Паладиума ще слезе в шеста културна епоха, едва ли не, в бъдеще в славянски град. Штайнер е посочвал, че ще бъде в лекции кармическите връзки на още едно друго място, конкретизирала, доколко се сещам, че дори ще бъде в Русия. Аз твърдя, че на 5-9 месец 2010 година, там пред операта, Паладиума се завърна, в града Варна, с име начало, и това беше първия лъч на бъдещето завършване на Паладиума, и малко по-късно ще обясним какво точно означава това бъдещо завършване на Паладиума, което имах честа да го преживея като начално преживяване на това нещо. Абсолютно съм сигурен в това, което говоря. Когато Мария получава тая пала, тя става отворена всъщност за небесната София, и тази пала след това не я обгръща като аура, и тази пала всъщност като дреха външна се е носили мъжете в Рим, които след като древна Гърция запада към 3-2 век преди Христа, всичкото това като древно гръцки живот, културни постижения, които всъщност Небесната София дала през Аристотел и другите там великите гърци, нали, в понятия земни, като тези 10 категории, време, пространство и прочее, тези римляни, които са изучавали гръцката мъдрост, са се обличали в дреха, която не е била тогата, известната ни тога, а палиум се е наричала мъжката дреха, с която се завършат. Може да чукнете в интернет да видите палиум какво изглежда и тогата римската как изглежда. А жените са се обличали в едно правъгълно голямо парче плат, което като се увидиш така, че ти увива чак и главата, нали? На практика е пала. Така се е наричало женската дреха от тези, които са били по към гръцкото насочени, защото той един ви било комплекса за малоценност на римляните пред великата гръцка култура, която в основата е българица. Естествено, знаем ги тези работи, сме ги говорили тия пъти. Направихте комплекса за малоценност. Както руският народ има комплекс за малоценност към българския народ, защото българския народ му дава всичко. Писменост и всичко, култура, градове, технологии, всичко българския народ му е дал. Така че това е дълбок вътрешен комплекс за малоценност, който се избива чрез панславизма и прочие, нали, на техните водачи. Но това е отделна работа. Така че и римляни са имали този комплекс за малоценност към блестящата гръцка култура, защото тя е била последната, която имала някаква макар и последна връзка с ясновидската мъдрост, а в Римската империя тази мъдрост напълно изчезва като ясновидство. И знаете, всички демони, които се намесват при техните императори, малумните там императори, Калигула и Нерон и всичките такива. Тоест неправилен тип посвещение са имали те. Насила посвещение. В тази пала се облича Мария и това е най-изобразено добре в Сикстинската Мадона, която Рафаело я рисува. И виждате как там е нарисувана на практика това, което в подисновите на душата на Рафаело е работило. Защото Рафаело, знаете, че е природеният Йоан Кръстител. После се прежда като Новалис, а после като дядо Влайчо и ясновидеца велики от България. На практика е работил в подосновите на душата на Рафаело и той е само рисувал мадоните. И тази мадона, ако я видите, тя е завита чак и главата е, нали, с това като обивка. Е, това е палата. Всъщност това е работата на Светия Дух, който, преминавайки през Небесната София, субстанцията на Небесната София прави тази духовна аура, която е родствена в астралното тяло, която е родствена със Светия Дух на практика. Тоест женския принцип. И той много се е старал Рафаело да направи този образ на Мария младата с детето, нали, който е. Всъщност този образ да го докара като онази оригиналната Мария. Е, от тази Мария е останало като аватар, който е обитавал Небесната София в нея, т.е. на земята е имало аватар на Небесната София в лицето на тази Мария младата, която е била на 25 години умряла,
На практика от нея остават етерно-астрално тяло и след това биват отпечатвани в бъдеще. Ние предния път говорихме как етерното тяло на Исус беше отпечатвано, астралното тяло и стигаме до нашето време, 20 век, в което всъщност аза на Христос обитавал в Натановата душа, която е като аз, всъщност ще бъде отпечатван като копия в отделни хора. Фрудолф Щенер имаше такова копие. Опитахме сме малко да загатнем предния път как такова копие има и в дядо Влайчо като отпечатване. Такова отпечатване на копия на аза на Христос е имало и в Бейнсадо, но естествено. И това води до това нещо като развитие. Обаче, отпечатването на етерното тяло на Мария от Лука е за шеста културна епоха. Защото днес няма хора с така пластичност на етерното тяло, които да издържат това отпечатване. Въпреки всичко, има такива отпечатвания в човешката история. И едно от такова отпечатване има в любимата на Новалис и в дядо Влайчо. Като разгледаме малко по-подробно тия работи, ще разберем за какви ефекти дава това нещо, нали, на практика. Или, ако говорим, че в пета културна епоха Христовия принцип е водиш, а в шеста ще е Небесната София, трябва да имаме предвид, че тук от 19-20 век така започва на практика съвместното им действие. Нека да прескочим трето и четвъртото отпечатване. Третото събиране на две същества е по времето на Лазар, посвещението на Лазар. Тогава ентелехията на Йоан Кръстител горе, той знаете, че колко време вече е бил горе, около 2 години и половина вече е бил, как му е взета главата, той е горе, се свързва с Лазар долу, до ниво съзнателна душа, пронизва го и Христовия импулс участва в тая работа, като аза на Христос се обръща към аза на Лазар, Лазар е излез вън, или тук имаме намеса, съединяване на две същества, на Йоан Кръстител горе с Йоан Богослов долу и започва велика връзка праобразна на двамата йоановци, от която шеста културна епоха ще зависи. И те вървят като двойка. И аза на Христос, който участва в тая работа. Следователно, тук имаме друга подготовка, която можем да наречем, че това е астралната подготовка на мистерията на Голгота. А последната подготовка, тя вече е когато Христос в Гециманската градина след третото изпитание, като го издържа, Исус извиква, когато говорихме предния път тия работа, или по-предния път, Яхова излиза от луната и отива към духовното слънце. Тогава Исус извиква, и тогава в този момент Христос започва да се отделя от Исус. Чак след третото му изпитание в Гециманската градина започва това отделяне. На практика, Христовия аз, това, което щеше да бъде Христов импулс, започва да се отделя от Исус. Защо чак тогава? И защо това е азовата предпоставка накрая за Голгота да я има. Защото чак след третото изпитание в Гециманската градина, Христос прониква до костната система на Исус, пронизва най-твърдото нещо, което е в Исус и от тогава вече имаме пълното сливане на Христос с Исус, пълното потапяне в физическата материя, до дъното е достигнато и в този момент аза на Христос може да почне да се отделя. Или ако за 3 години е имало смаляване на Христос вътре в Исус, точно в този момент започва отделянето му и Христос започва да обгръща като аура този Исус с Натановата душа вътре. И там е в Евангелието на Марко, дето он е юношата гол, дето му смъква дрехата и избяга. Тоест, вече Христовия импулс е като излязъл от Исус. Този, когото го бият, мъчат и разпъват, е Исус. А Христос го обгръща като аура. Но тъй като връзката е много пряка, и Христос като аура, толкова
свързана вече с това тяло, изживява всичките тия феноменални гадории, които му се случват на практика. И стигаме до мистерията на Голгота горе, където може да бъде погледната от две гледни точки. Физическо-земната и свръхсетивната. Долу на земята е Мария и Йоан. Исус от кръста, Исус, ама всъщност Христос отгоре през Исус, на практика казва, ето майка ти, ето сина ти. Формира се нова духовна двойка. Коя е тая нова духовна двойка? На кои принципи? Йоан, по време на пронизването му на Лазар с Христовия импулс, вече Христовия дух работи в него и на практика Йоан става представител на Христос. Мария оттатък става представител на небесната София. Или долу на земята Иисус отгоре им казва, ето майка ти, ето земя, ето сина ти, се създава връзката между Христовия принцип и с небесната София, като праобраз за всички бъдещи връзки в бъдеще между Христовия принцип и небесната София, които са двата основни духовни потока, които на практика ще трябва в шеста културна епоха да се съединят и които още от сега трябва да почнат да се съединяват. Това е от земна гледна точка. Долу е тази двойка. А горе има друга двойка. В аурата на Христос, отделила се от Исус, присъстват Йоан Кръстител и Мария от Лука, която вече е горе 18-21 години вече. Йоан Кръстител, ентелехията му, се свързва с този Йоан долу, а Мария онази от Лука се свързва с другата Мария Соломоната долу. По този начин и Йоан Кръстител, и Мария от Лука присъстват на хълма Голгота, чрез тези двамата долу. Тогава се създават тези праобразни връзки, които в бъдеще в човешката еволюция имат гигантско значение. Тази връзка на практика е все едно в средните векове, което се е наричали връзката между лилията и розата. Вие като ходихте там в така наречените пирамиди Босна, гледахте в стечките ли му казват, не знам защо стели не му казват, камените изображения са стели, там в Босна, където имало република Богомилска, знаете, в средните векове, пълно е с 10 000 паметника ли има такива, нали, събрани, на които много лилии има така изобразени. Какво означава лилията, какво означава розата, което е крайно важно за нашата тема и изобщо за оцеляването ни. Розата означава Христовия принцип и означава проникването на азовия принцип чак до кръвта на човека, но преобразувайки кръвта на човека, не такава червена кръв, да имаш дед някой се фука, като ми пробият и свърчи една червена гъста кръв, нали? Ами глупако, тази твоята кръв е пълна с животински страсти. Зато е такава червена гъста, че тъмна стоиче. Той мисли, че това е голямо здраве. Червената кръв, проникната от Христовия импулс, става по-розова. И тя вече е друга кръв. И всъщност аза на Христос, прониквайки в тая кръв, става постепенно, трансформира кръвта. Това се казва да се прочисти кръвта. Че става не аз, а Христос в мен. Нали аза не пулсира в кръвта? Тоест кръвта ми да е влязал азовия принцип Христовия по такъв начин, че кръвта ми да не е израсна, кипна ми келя, кипна ми кръвта, мамка ти. По родова линия, по парата ми откраднали, по не знам какво националното и по всякакви такива работи, които са чисто човешките. Тоест тук има пронизване с оня принцип, който не е от този свят. А лилията е представител на идването на аза, но не на влизането му в телата, стоейки отвънка. Тоест това е небесната София. Тоест това е девственото. Тоест това е пълно отдаване на духовното. И сега забележете, в бялото братство днес, при хората, в които аза не е навлязал вътре достатъчно, на практика имаме едно, като лилията повече проявление. То звучи днес в епохата на създателната душа малко като инфантилно сръбище. Тоест тези хора не могат да си седнат на газа, дето се казва образно. Нали? Тоест азовото го няма много силно. Вижда в розенкройцерството, което е принципа на розата, как го има
при антропософите. Аза напълно е влязал в кръвта, обаче егото пулсира и всички го видяхме на конференцията, как се проявява. А пък нашите българските антропософи всъщност са най-нещастните антропософи на света, след като тук беше представителя по принцип на лилията, Бен Садоно, на едновременно пронизан с аза на Христос, отпечатъка на копието от аза на Христос, което е бил в наталната душа. Е, това е великият синтез, за който говоря толкова с години на практика. Едновременно да си пронизан с Христовия импулс до кръвта си, да почне да става промяна в кръвта, а всъщност оттам са и болестите, източника на всички болести в човека на практика, от мръсната кръв, защото в нея пулсират, се отразяват страстите от съставното тяло, се отразяват в кръвта, естествено. Пресетеното омаломощава го страсти, отравят и кръвта с форма фантоми и всичко, и на практика кръвта се сгъстява. Тя не е розова като розата. А лилията означава да можеш етерно, да можеш малко да се отдалечаваш от себе си, за да улавиш откровенията, защото така не че процеса на етерното отделяне започва. И когато говорим при Новалис, когато той се е сблъскал с неговата първа любима, една девойка на 12 години и половина, Софи фон Кюн, не случайно Софи се казва и тя, София. Този човек на 21 години, блестящ природения, Рафаело, Йоан Кръстител, Илия и прочие, блестящ в културните среди на, това, на Германия, романтизма, тогава е в развитието си, блестящ във всяко отношение, разбира се, от технологии, от поезия, от всичко, в едно село сбутано вижда едно девойче грозноватичко, но абсолютно като ефирно, слабо болезнено, 13 годишно. Няма още лунен цикъл, ще обясним тия неща, как става това нещо. И на практика, той е като парализиран от тая работа. Да, нека изключете всички GSM, които не го изключвам. Като парализиране. Какво му влияе това невзрачното един вид дете? Той е имал поразяващ ефект върху всичките наоколо. И въпросът е, кое в нея действа така? Новалис е много чувствителен. Естествено, той може да улови духовното в човека. В него е работил, розата е работила. А това е Христовия импулс. Не случайно, знаете, Йоан Кръстител как се движи в Христовия импулс. Но едновременно той се свързва, знаете, с София, праобразно отношението към София, което има от Поврата на времената. Горе е Йоан Кръстител с оная Мария от Лука. Следователно, в Йоан Кръстител започва да се проявява едновременно Христовия импулс, едновременно женския принцип, който е софийния принцип. Само, че той, когато е като Новалис, се проявява повече на базата на предното му, което е се Христовото, Христовото, се проявява е това, Христовия импулс. Него е отпечатъка на астралното тяло от Исус, от Христос в Исус. Там работи розата в него. И изведнъж му липса му лилията, за да го има този брак, който праобразваме от Поврата на времената. Виждайки това момиченце, което е като ефирно направо, той изведнъж, тя се превръща като някаква врата за него, за да прогледне в сферата на небесната София. Изведнъж брака между розата и лилията, на практика между Христовия импулс и небесната София, при него става е с това дете. Буквално дете. Още няма женски цикъл то. И той е като Шешардисън. Влюбен и прочее, но всичката това е романтична връзка, тя заболява тежко. Тя поначало се е била болезнена така, след 2 годишно тежко заболяване, умира на 14-15 години. И той на нейния гроб получава просвещение, вижда Ясновидски, вече е свързан с небесната София, тя има като вратата нататък. Кое в това дете е станало вратата за Новалис да погледне нагоре? Е това е именно отпечатването на етерното тяло на Мария от Лука в етерното тяло на тази Софи фон Кюн, необразованата, тя е била наистина доста необразована, неграмотна и прочее дете там. Това отпечатване на етерното тяло на Мария от Лука, копието и горе, в етерното тяло на това дете е имало магнетичен ефект върху всички околни. Просто магнетичен ефект. Дядо Влайчо, какъв магнетичен ефект е имал? Никъде не избързваме. Това дете, аза не е бил инкарниран в него, още достатъчно, съвсем.
то е било на прага в него да се пробуди собственото му астрално тяло. Знаем, че физическото тяло го напускаме от майката, като излизаме от корема й. Етерното тяло го отхвърляме в 7-та година, а в 14-та вече астрално тяло собствено има, отхвърляме и астралното тяло на майката. Тя още цикъла не е дошъл, защото създаването на етерното тяло, собственото на човека, води автоматично в жената цикъл да дойде лунния цикъл. Защо? Защото в този момент, значи, как става тая работа? Преди да се инкарнираме ние на Земята, в лунната сфера вече, че ние лепнат почти кармата на задника да слизаме долу, астралното тяло и аза трябва да се създадат собственото етерно тяло. Откъде го създават? От силите на 7-те планети. Това, което е розетката на българите от Плиска, там 7-те лъчи и така нататък. От 7-те планети. От Сатурн, така. Създава се това етерно тяло и ако то е направено правилно, тогава аза и астралното тяло долу вече могат да имат правилно етерно тяло на Земята и да си един вид здрав. Сега, то вече е лично кармически тая работа, но такъв е принципа. При Софи фон Кюн това, тъй като има отпечатък на етерното и тяло на Мария от Лука в нейното етерно тяло, преди да се роди, защото всички тия отпечатъци преди да се родим, става отпечатването им горе в лунната сфера и долу като доем на Земята, има някакво събитие в 7-та ни година, 8-та или проче, което е драматично. Майката ще умре, не знам какво е така нататък. Нали? Така се е случило в Новали с Рафаело, дядо Влайчо също се е случило на 7 години, колко става си рак, не майка му умира, с която има огромна връзка. Въпросът е коя е майка му пила, нали, за сега не знаем. Фактически това активира в тебе събуждането на тези отпечатъци, които ти носиш. Дали ще е от астрално тяло или етерно на Исус, или пък ще е от етерно тяло на Мария от Лука. Което е много авансова работа. Преди 6-та културна епоха кога е, а това се случва в 18 век. Имаме отпечатък в едно същество на етерното тяло на Мария от Лука. И какъв е ефекта от това отпечатване? Едно е, че магнетизма обаче. Когато идва 13-14 година и трябва да дойде цикъла на жената, защото момичето, по принцип при момчетата, веднага в 7-та година става отхвърлянето на етерното тяло на майката. При момичетата, понеже мъжът поначало е по-вкопан в физическо тяло и затова днеска 5-та културна епоха е на мъжа. И затова сме докарали до това държа, защото мъжът са тапунгери, не? Само гледат лапането, гъза си гледат и прочее. И затова е докарано до там. Жената не е толкова инкарнирана. Тя винаги, знаете, триъгълника гледа и към небесната София, затова може да ражда тя. И затова при жената запазването на майчената етерна обвивка може да остане чак до 14-13 година, когато започва едва лунния цикъл. Затова момичетата до 13-14 година са луна. На практика са едно са луна. Те още са готови, защото в лунната сфера става отразяване на всичките духовни влияния от планетарната нашата слънчева система. И тези влияния се вкарват като отпечатък в етерното ни тяло, когато се формира преди да се инкарнираме долу на Земята. Следователно, когато момичето се роди долу на Земята, то е отворено прозрачно за тези влияния духовни от 7-те планети и всъщност то е като луна, защото луната е като отражение на тези влияния 7-те. И момичето, когато стане на 13-14 години, астралното й тяло взима етерното тяло, смачва го като в една точка, докарва го, пренася го почти до физическото тяло и в този момент започва лунния цикъл при жената и тя става жена годна вече да ражда. Ръбиш. Такъв е механизма, нали? Софи фон Кюн не е бил дошъл още лунния цикъл, защото тя няма инкарниран аз. Свидването на астралното тяло, собственото към 13-14 година, всъщност човека започва по-азов да става един вид и се отваря за външния свят. Предито и момичето е по-отражение, като отразителе на духовните влияния. Затова детето до 7-14 година, момичето е корено различно от едно момиче на 16 години. Ма корено различно. Огромна разлика има от това дали ти е дошъл цикъла или не ти е дошъл цикъла. Огромна разлика има. Докато не ти е дошъл цикъла, си дева. Ти се едно си небесната София. След това ставаш вече жената тук долу, която е обърната към външния свят и трябва да ражда и с всичките му там работи, ръбишни, които. А представяте ли си, вижте, паралел правим. Бенеса Нока, дъщерята на Еир. От онази Марта, де 12 години свръх цикъл има, Христос става посредник и дъщерята на Еир от суха става вече да има, там става обратния ефект,
Това пак е толкова дълбоки мистерии, сега наистина не ми се занимава с това, защото там те първа ще го ровенто и нещо. А тук при майката 45 годишната, там пък от майка раждала, става обратното, тя става дева. Виждате ли какви различни полюси има всеки според какво трябва да е като задача? Това е най-дълбоко ровене, като се свържат тия работи. Това е най-висшия езотеризъм възможен. Защото тук се допираме до мистериите на небесната сфера, за които днеска няма готовност. Е, там ще дълбаем в бъдеще, ръбишни, като тая връзка не. За сега имам още идея, нали? Това е отделна работа. Че, точно тази, това момиче, когато тя няма инкарниран аз, тя е лилия, новали се розата. И той чрез нея веднага става брака и той намира прохода нагоре към небесната сфера. Тя му е като вратата. Розата винаги търси лилията. Човек, който се пронизва от Христос, аз да си неминуемо търси лилията. Неминуемо търси небесната София. Неминуемо! Що трябва да става брака между мъдростта и любовта? Няма как да стане иначе. Принципа Манас Будхи. Що? Защото това е паладиума. Правя една скоба. Честа културна епоха, когато паладиума ще слиза, а това означава Манас. Ще слиза се едно. Или се едно ще слиза палата. Тогава ще слиза палата. Затова го има в Русия само покров богородичен празника. В България го има празника Покров Богородичен, за който мога да говорим дълго и той има огромна връзка с тая работа. Гърците, въпреки че повода за Покров Богородичен празника, въведен в православието, така нареченото в 12 век, е от случка, която е в Константинопол. В Влахерна, в храма Влахерна, а Влахерна квартала идва от българско име, между другото, там това Влахерна и прочие, където е в Константинопол. Когато сарацините обграждат Константинопол, големи молитви е било денонощни в храмовете, особено в този храм, към Богородица и към светиите, и към, знаете, към всички, за да може Константинопол да бъде спасен от сарацините. Тервел много преди това. Ми говорим за много по-късно, в 10 век. Говорим тая работа за 10 век. Тервел, знаете, е в 700-ната година. Тогава го няма Тервел да ги спасява уния, нали? И големи молитви към Господа. Тогава един от славянски происход, Андрей, юродивий, не знам дали е бил от там, където е Киевска Рус, възникването, или е бил от нашите земи. Голямо молене е било. Тогава той вижда как Богородица се явява с палата, върви. От едната страна е Йоан Кръстител, от другата е Йоан Богослов. Всички апостоли, всички свети, всичко може да се представите какво вижда той. Ама след молитви, делонощни към 4 часа сутринта тая работа. Тя отива на алтара, навежда се, започва да се моли да се спаси Константинопол от онези. И след като дълго се е молила изправила палата си, като се покривала върху всичките го е хвърлила. Но само той вижда тая работа. И след това заедно с палата и тя изчезва горе, я няма. Това става повод да се въведе празника Покров Богородичен, който е един от централните празници в православието и е свързан с шеста културна епоха и няма нищо общо ни с католически църкви, ни с гърци, нито и въпреки, че те са православни или прочие. Не? Защото това са мистерии, свързани само с славянството. На практика, слизането на паладиум в шеста културна епоха означава следното нещо. Слизането на практика на духа себе. Само, че има една разлика. Едно нещо, което работи в теб и го развиваш, примерно съзнателната душа, ще го иллюстрирам абсолютно точно, защото го знам какво е по личен опит това нещо. Ние сега сме в пета културна епоха на съзнателната душа. Шеста културна епоха ще бъде на духа себе. За да стане твое лично притежание съзнателната душа сега в пета културна епоха, ти трябва в тебе по-виш член да работи. А по-висшият член на съзнателната душа е духа себе. За да стане осъзната съзнателната душа. А за да стане осъзнат духа себе в теб, трябва по-висшият член, Будхи духа живот, да пронижи Манаса в теб, за да стане Манаса твой съзнателен в будния ти живот. Не на сън или прочее да се докоснеш, нали да така, а в будния живот. Какво означава това? За да стане съзнателна, съзнателната душа в
пета културна епоха, трябва да преживееш избухването на Аза. Аза, когато избухне в самия център на съзнателната душа, душата съзнателно се изживява като душа от Бога, че е Бог. Това е вече дневно, будно съзнание за съзнателната душа. Защото съзнателна душа има всеки човек, дори и най-голямата гадина на земята има съзнателна душа днес, но това не е съзнателната душа, която съзнателно притежаваш. Тя трябва да бъде пронизана от духа себе, а това значи висшия аз, духа себе, да слезе в обикновеният аз, да взриви обикновеният аз и душата, която носи съзнателната душа, света и светих, обикновеният аз, да се взриви то аз чрез висшия аз, духа себе и съзнателната душа да се разбере като част от Бога. Е, това е принципа на изграждането на съзнателната душа днес. Затова съм го написал там, нали, в книгата, как се справих с този проблем. Е, това означава на практика. А какво означава паладиума? Паладиума носи, освен палата на небесната София, която е в една субстанция с духа себе, и самия дух себе, това е новото ясновидство, шеста културна епоха. Е, това беше пред операта. Какво означава това на практика? Когато избухне Аза и започнеш съзнателната си душа съзнателно да я преживяваш, т.е. стана съзнателен за съзнателната си душа чрез духа себе, може да се случи следващата стъпка. Принципа Будхи, или Христовия принцип, слиза в манаса, който се е вкоренил в съзнателната ти душа. И тогава се случи това, което е пред операта, и който се сеща за лекцията ми, която беше на Данчо в клуба там, която съобщих за първи път за Ариман, за паладиума и за това преживяване, в лекцията Откровение, казах, най-важното нещо за мен като стойност е това, което беше пред операта, след това е паладиума, а третото е за Ариман, че е на земята. Но ви казах тогава, знам, че третото ще направи най-голямо впечатление, защото то наистина е, то ние сега сме в него. Паладиума е като бъдеще, нали? А онова, което го говоря, всъщност е за още по-голямото бъдеще. Винаги по-висш член трябва да пронижи по-долния член, за да може по-долния член да стане твое притежание. Такъв е принципът в космоса. Е, тогава се случи онова. Или, като казва Штайнер, в бъдеще, някога в славянски град, в Русия, ще слезе паладиума, това означава, ще слиза духа себе, или се едно небесната София, обаче пронизана от Христос, от Христос принципа Будхи. Или брака между лилията и розата, брака между антропософията и Бенсадоно, въпреки че в антропософията в Рудолф Штайнер го има и лилията, и розата, и в Бенсадоно ги има и лилията, и розата, защото, виждате, докато Новалис е оставил София Фьон Кюн, те са нямали полов контакт, естествено, тя си умира преди да дойде цикъл, защото в момента, в който се събужда астралното тяло, етерната майчина обивка вече е напуска, официално на 14-та година чак, и едновременно повлича, освобождава се от печатъка от етерното тяло на Мария от Лука в Софи Фон Кюн, който отпечатък е бил в лунната сфера преди раждането и отпечатан в етерното тяло, много сложно стана, ама не знам дали сващате. На практика този отпечатък, който е висш отпечатък вече от небесната София, влиза в обикновеното и етерно тяло, и когато тая майчина обивка се освобождава, всъщност този отпечатък се освобождава и повлича и собственото ни етерно тяло. А всеки знае тук, че когато етерното тяло напусне физическото тяло, умираме. И тя затова умира още преди даже цикъла да е дошъл. Въпросът е, как може едновременно да имаш отпечатък от етерното тяло на Мария от Лука, преди раждането си в етерното тяло и долу на земята, като дойде половата зрялост си при момче и при момиче, защото по-гордо по едно и също време идва, да не умреш. Тоест да не те подбере оне отпечатък нагоре и етерното тяло да повлича и да заминиш на към. Правообразът на тая работа е Мария Соломоновата, която на 45-6 години съзнателно получава отпечатък от етерното тяло, оно и горе в своето етерно тяло, манаса слиза и коя още слизаше?
Какво казахме, бе? Три работи бяха. Че за първи път малко ми скочи от главата. На принципа Будхи. В Манаса. Не. В астралното и тяло палата получава, Манаса давай и етерното тяло е пронизано и става дева. На практика. Тази жена в съзнателно става носител на София, без да умре в този момент веднага. Съзнание означава, че астралното тяло се събужда в тебе. Това означава съзнание. Да. Той е носител на съзнание. Значи това е критичен момент един вид, когато ти почваш да ставаш собствено съзнание, собствено астрално тяло, нали? Освобождаваш се от майчиното. На практика тогава да удържиш, да ти дойде половата зрелост и да не умреш. Тоест етерното тяло да не бъде повлечено, словно отпечатък нагоре. Тя е праобраза. И въпросът е, стана ли веднага тя съзнателна за всичко това, което и се случваше? Не, не стана. В нея Манаса работи от Мария Тулка. Палата облича. Съзнателна ли обаче? Не е още съзнателна. Кога стана съзнателна тя? При чудото в Кана Галилейска. Когато Христос и тя е насреща и той казва, какво вее между мене и тебе? Това е точният превод от Емил Бок, нали? А не Лутерова превод, кой имам с тебе жено? Така пише в параосаните библии. Пълна тъпотия, няма такова нещо. Не. Какво вее между мене и тебе, равиш, нали? Какво вее? От Христос, принципа Будхи на любовта, отива към Мария на сватбата. Това има сватба там между София и Христовия принцип. Пронизва Манаса й, който при кръщението на Христос е бил слязал отгоре от другата Мария и тя става съзнателна за Манаса си. Значи е трябвало да мини известен период, в който тя по-висшия принцип Будхи да пронижи това, с което е била пронизана преди това, за да стане съзнателна собственица на това. И от тогава тя 3 години може да следва Христос до смъртта му и да разбира всичко. И затова тя, която стои под кръста, тя разбира всичко. И ето майка ти казва на Йоан Христос отгоре, вземи от нея всичкото разбиране и напиши това Евангелие, в което най-великата книга на човечеството, нали, Евангелието на Йоан, за да се разбира какво всъщност е станало. Тие гигантски мистерии са такива, че трябва да вникнаш най-голяма дълбочина. И виждате, идва 20 век. Явява се дядо Влайчо, явява се Бенса Доно. Дядо Влайчо девствен. Жени се, но не пипа жена си. Остава девствен. Лилията. И едновременно само пронизване с Христос. Той е на практика олицетворение на брака между розата и лилията, между Христос и небесната София на земята. Новалис го преживя през Софи фон Кюн, ма тя като умря, като врата, и той имаше посвещение, казва Штайнер, по благодат му дадено, и умира на 28 години. Този Новалис. Дядо Влайчо до кога живее? И то, когато е този велик брак, той го има в себе си, който е под кръста между Йоан и Мария. И горе са другия Йоан и другата Мария. И всичкото Христовата аура отгоре. И от Христос отгоре са думите, ето майка ти, ето сина ти. През Исус, който се гърчи на това. Представете си коя картина е само вкъщи. Е това нещо в 20 век. В дядо Лайчо има отпечатъка на Христовия аз, който е бил в Натановата душа на Исус. И имаме отпечатъка на онази Мария, 25 годишната, която е била представител, аватара Мария долу на земята, в етерното тяло на дядо Влайчо. И затова дядо Влайчо, като брак между лилията и розата, можа да издържи и белене, и всичките му лагери, болшевизми и така нататък, да излъчва могъща любов и едновременно дълбоко разбиране. Той е бил магнетичен. Просто където е влизал в стаята, се отваря, влиза той, направо му падат краката и му целуват краката. Представете си каква магнетичност има, защото той влиза все едно Христос и небесната София заедно. И че това е шеста културна епоха, бе. Бенса е било същото. Шеста културна епоха ще се случат две неща големи, за да преминем към бъдещо размножение по нов начин. Този физически начин мъж-жена, знаете, ще приключи.
то ще се точи много дълго време. Ще отиде и след войната на всички срещу всички. Т.е. и след 6000 години пак ще има хора, които по познатия начин се размножават. Но още в 6-та културна епоха ще почнат хора по нов начин да се размножават. И как ще стане тая работа? Чрез голямата модификация на ларинкса и сърцето. Всъщност, ларинкса е свързано с проявата на Христовия принцип. Промяната в сърцето е свързана с Небесната София. Промяната на ларинкса започва от сега с безкрайно одухотворяване на речта, като ще започне промяната на ларинкса на астрален план, на етерен и накрая на физически план, за да бъде словото абсолютно магнетично след 3000 години в лицето на Бенеса, но като бъдещия Буда Майтрея, ще работи като морал във волята. Директно във волята. Сърцето също започва промяната на астрален, етерен план и дори физически, за да може да се трансформира в този орган, с който да разбираш на практика и да може сега и връзката с етерния Христос да става. И тези две мистерии ще вървят напред, ще се променят ларинкса и сърцето и те са двата органа в човека, които ще имат огромно развитие в бъдеще, а половите органи ще започнат да закърняват първо при мъжа, после при жената, докато се спре напълно с познатен начин за размножение. Това на практика е великата космически брак между Христовия импулс и Небесната София в бъдеще. И това се изразява през две огромни имагинации, които са за бъдещето, но които още от сега ние по някакъв косвен начин започваме да ги преживяваме. Те са олицетворение на този велик брак. Едната имагинация на жената, която над главата е слънце, звездите, носи слънцето, а луната е под краката й. На практика това е имагинацията на Небесната София. Петия окултен печат. А другата имагинация на сина човешки, който държи в дясната си ръка 7-те звезди, излизам от двоострия меч, с който меч на словото ще бъде винаги безпогрешно в бъдеще разпознавано и назовавано кое е добро и кое е зло. Никакъв абсолютен компромис. На основата обаче на мъдростта. Никога не може тези двете неща да се съединят, ако ги няма развити и двете. Небесната София иска много мъдрост. Бенесано не случайно казва, в бъдеще световният мир ще се подпише в София. Не в София, в града София, а в мъдростта, в общата мъдрост на човечеството. Днеска виждате мюсулмани, панславизъм, Украина, не знам какво. Всеки дърпа към себе си и никой няма разбиране за каквото и да е било всъщност. Гигантско разделение. А трябва обща мъдрост. Затова това е дара на Михаил през Штайнер. Това е антропософията, която дава тая мъдрост, която използваш като инструмента, с който можеш да навлизаш във всички тайни на битието и то в тайни, в които не са били недостъпни за човечеството въобще във всички епохи. Сега, ако в нас работят отпечатъка на Аза на Христос в Аза ни, и отпечатък на етерното тяло на Мария в етерното ни тяло, ние можем да правим този брак, всъщност на двете имагинации, на сина човешки и на Небесната София, още от сега. Тези двете имагинации всеки един от нас ги преживява преди да се роди и след като умре. Преди да се родим, ние преживяваме Айде да почнем след като умрем. След като умрем, всеки човек преживява с различна интензивност, пред него застава великата имагинация, първият окултен печат, на онзи с меча, двоострия в устата. Знаем, че след края на Кали-юга 1899 година, Моисей в инстанцията на кармата, мястото на Моисей започва да се заема от Христос. И ако Моисей се изправяше пред нас, заедно с Херовима, който пази рая с огнения меч и така нататък, Моисей се изправяше с звездите, великите на космичната мъдрост, кот си направил, това ще дойде, по закона неумолимия. Сега Христос застава пред нас като сина човешки. Сина човешки означава съзнателната душа с аза навънка, т.е. манаса действа вече, висшия аз, и разпознава ти през принципа Будхи в любовта
ще се видиш кармически какво си направил. Всеки среща след смъртта си и великата космична имагинация, защото това са космични имагинации, макрокосмични имагинации на сина човешки. Само, че тази имагинация не е осъдителна по стария начин, а е през любовта. И всеки реве там и гледа какво е пропуснал в живота си, когато диване бях, че това не направих, това не чух, това не направих, т.н. След това Христос не води, ако правилно си го намерил Христос на земята, започва великия път от Христос на земята, ако си го намерил правилно, адекватно на времето, и това е синтеза между антропософията и Бейнсадоно, т.е. между розата и лилията днес, т.е. между Натанова душа и така нататък. И така нататък. Това е друг поглед върху синтеза. Затова е толкова важен и недостъпен за тези, на които не могат да го разберат. Започва пътя на нашата душа и азани, обгърнати в духа себе. Духа себе не води към Камалока, където една трета от земния живот са гърчими, там плащаме в казана, когато сме вършили. След това стигаме до великата сфера на Слънцето в нишия Девакан. Оттам продължаваме нагоре до полнощ, великия полнощния част на битието. Най-високата степен, докъде се дигаме, звездното битие. Един вид имаме звездно битие, слънчево битие и лунното битие надолу. И след това започва обратния път надолу до лунното битие. Обратния път надолу от полнощния част на битието обаче е прехвърлянето на топката от Христос към Светия Дух. Тогава се появява Светия Дух. И ако си намерил Христос земния си живот, той ще доведе до полнощния част на битието с неогасващо съзнание. Иначе най-голямата трагедия за всеки човек след смъртта му е огасването на съзнанието му. Това е голямата трагедия. С неогаснало съзнание до там горе, там се зарчава своята карма в мировата карма на космоса и Светия Дух започва надолу да те води. Интензивността на прехода обратния от звездите през слънчевата сфера и до лунната сфера, където става формирането на етерното тяло да е прозрачно на 7-те звезди на практика, и астралното тяло и етерното трябва да ти го построят правилно това, астралното я за правилно това етерно тяло, правилно да се свържат с него, защото ако не стане тази работа, има неправилно свързване на астрално и етерно, и аз от една страна, с етерно тяло долу. Това води до големи болезнени проблеми, болезнено долу, физическа болезненост. И тогава пред нас, като слезем в лунната сфера, изведнъж човешката душа вижда всичко, което ще и се случи в живота, който предстои. Главните събития. Преди обаче тая работа да слезеш на земята, вече да се инкарнираш в корема на майката, да стане полови акт, който става оплождането, отново като ретроспекция душата вижда как е преминала обратно пътя от звездите, от към Слънцето и към Луната, и пред нея застава великата макрокосмическа имагинация на жената, носеща Слънце, която над нея са звездите, носи Слънцето тук, а под краката е Луната. И тогава човека, виждаме как, когато умре и долу на земята трябва да е намерил Христос, тръгва с Христос нагоре, прехвърля се на небесната София, и като слезе долу на земята, пак трябва да намери Христос, за да се върти цикъла. Христос, София, Христос, София, Христос, Христос. Е така се върти цикъла. И интензивността, с която човек преживява тази гигантска имагинация на жената, облечена в слънце, преди раждането си, води до това, когато слезе на земята, в етерното му тяло винаги да се търси връзка с небесната София. Винаги. А тази връзка с небесната София винаги мина през правилното намиране на Христос на земята. И забележете. Първо, ключа Бодхисатва, после синтеза, сега говорим за небесната София, мистерии на шеста културна епоха, за която Бейнса слезе долу на земята. Защото Бейнса беше олицетворение на брака между лилията и розата. Така бяха богомилите. Когато Граала, и всъщност, когато човек сега, нека да довършим, че така, тази мистерия, двете мистерии на човечеството в предхристиянските времена бяха въпроса за смъртта и за раждането. Това бяха есенни и пролетни мистерии по отглас такъв слаб, но това бяха основните мистерии, да се разреши въпроса за смъртта и за раждането.
с тези две космични имагинации, преживяването им, което сега може да бъде преживяно само от хората, които са стъпали на истинското духовно ученичество и от учителите на човечеството. Без никакво съмнение. Тези имагинации днес всеки човек несъзнателно ги преживява след смъртта си и преди раждането си. А трябва да започнем тези имагинации да се доближаваме до тях, т.е. до Христовия импулс и Небесната София, в живота си. По този начин става контрата на смъртта и на раждането. Те ще бъдат преодоляни в бъдеще, за да се премине към новия начин на размножение. Как? Преживявайки Небесната София, тази имагинация, ние от познатото ни раждане отиваме към състоянието на нероденост. Т.е. на прозрачност към етерна към седемте планети. От преживяването на смъртта, чрез преживяването на великата имагинация на Сина Человечески с, огън, с меча устата, ние преминаваме от смъртта към безсмъртието. Или раждането и смъртта се превръщат в нероденост и безсмъртие. И това са великите мистерии на Христос и на Небесната София. Когато човек в шеста културна епоха може, а някой още сега почне да ги преживява, на практика прави той велик брак вътре в себе си и това се нарича в бъдеще ще бъде непорочното зачатие. Ей така, от метаморфозиралото сърце чрез силите на Небесната София и от метаморфозиралия ларинкс чрез Христовия импулс се създава великия брак, след като и двата органа са минали през астрално, етерно и физическо проявление в различните епохи в бъдеще, ще създаде непорочното зачатие и новия начин за, за раждане на хората по непознатия ни начин, девствения начин или непорочното зачатие. Ей, тогава вече ще можем да стигнем до шеста, до седма културна епоха на Великата война на всички срещу всички, когато Луната ще се завърне в Земята и ще се съедини и всичката негативна карма с товари отгорени и ние трябва да имаме силата на това непорочно зачатие, което е всъщност тайната на Граала. Е тази тайна, за която ние нямаха си никакъв хабер в всякато бяхме тук на конференцията историческата, само отидах за тия трите лекции в общината в неделя като беше. Имаше три лекции за Граала по 20 минути. Първата беше Спас Мавров, чист ариманизъм, сатанизъм, 100%. След това беше една професорка от София, виждал съм по история БГ, нали, по канал 1. Беше за Катария, говореше и така нататък. Тя беше луциферизъм, а не, не хубав луциферизъм беше. Кога ще стоя? Венци вика, кога ще дойде Христос? Появи се един човек, професор ли беше, нали така? Не му знаех името. Дамян Поп Христов. Чуден човек. Учи от тях за това. Той говори как са правили пътешествия, стоя Асен Асенов в Хермес, деца зове Божия, нали? И с една група с бели дрехи, всичките, нали, към 30 човека са били в Любляна, Богомилски център, де сега има там, през Венеция, през Болония, все българите, където са били, нали, там основавали и са отишли до Монсегюр. Отишли са до Монсегюр, там Тулуза, долу Каркасон, и качват се горе на крепостта, където са били изгорени, нали, катарите, албегойския поход, когато отиват тези, нали, католиците. И казва, интерес, те били решили там да правят, правя отклонение, не съм забрал, кое искам да ви кажа. Правя отклонение, информацията е гигантска, бе хора. И трябва да направя предната лекция, по-предната тая и нови тайни, които ще ви кажа сега. Всичко това трябва да стане на лекция. Тая е просто гигантизъм. Направя гигантизъм да бъде подреден. Това е наистина гигантска работа. Защото тук се докосваме до висшата елитерика, наистина. И качват се горе, те били решили там да проведат всички бели дрехи. Наистина снимки даваха много литера. Човекът толкова увлекателно говори, че беше магично. Залата беше магично. Един папардак от река, папардак, защото наистина папардак беше. Той е, виж, точно папардак, не мога да усети най-отпред. И го прекъсна да го пита нещо. Викам, как смеете да прекъсвате в залата? Всичко много нарежда да си довърши. Даже искаха да го спрат, продължавай. Защото чело после почивка да има коментари, виж, нали такова. Наистина, ама то там публиката е халхабер си нямат. Тя е най-по българските въпроси, патриотите, но те от тази тя е халхабер си нямат. Нали? Че, човека века, решили там горе да направят ритуал. Горе в крепостта. Вика, първа изненада. Нали знаете, че богомилите, той това не го спомена, ама знае го. Богомилите са били първите шестима богомили в църквата, в
манастира Света Параскева в Преслав. Когато идват двамата непознати сирийци, после говориш с този човек, го прегърна го навънка към Брауе. Към ти знаеш ли кои бяха уния двамата, де дойдоха да ги посетят двамата сирийци? Кои бяха? Викам Мария и Йоан, рабиш, нали? Това е тайната на Грала и сега забежете. Свършва, както и да е. Не, свърши, само да кажа, нали? Той мисля, че и той беше, мога да потвърдят. Свърши, сега ще има обсъждане. Чакам някой стане, никой не става, рабиш, не? Станах и викам, тишина може ли? Ма застани на микрофона. Няма нужда микрофона, нали? Към. Моя съвет е една препоръка, нали? Да, чаках, три лекции са. Да чуя ключовата дума, която характеризира богомилството, Граала. Чак в третата лекция, този човек, във връзка с Монсигюр горе спомена тая дума, Граала. Че нали, там се е смятал, че е Граала, нали, в Монсигюр. Той не е бил там, естествено, той е бил по свръхсетивен начин. Там и така нататък, сега тая работа много дълга за приказване. Че, казвам, обръщам се към публиката тук и особено към лекторите, които застават на тая трибуна да говорят, че без да се познаваш, защото Спас Мавров излезе и Борис е българоубиец, апостол Павел така, гад, не знам кой, така, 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 всичкото така. Мали. Викам, който не познава антропософията, да не говори за тия работи, защото говори дивотира, виж, тия с работи говори. Така и повече нямаше обсъждане след това. Прекъснаха всичко. Това беше само единствения коментар. Там бяха Соня, но всякакви никой не се обажда. Емилия беше отзад. Емилия беше нищо, нали, реакции няма. Както идея. Че, какво се случва с тия хора? Виж как се потвърждават, трябва да се навързват. След като Мария и Йоан посвещават първите 6 богомили с Граала, и той човек беше наясно, че Боян Мага стои в началото на Граала, докато Ерика, като професор, все пак външната, тя говореше за Богомил, там Бояна, Богомил, да, не разбира, нали? А пък Спас Мавров, той е Сатана пълен, говореше за, забележи за космогонията на Боян Мага. Кой ти говоря, рабиш, нали? Трагедия пълна, както и да е. Сатанизъм 100%. Казвам, значи отиват горе в Монсигюра и се установява, че Параклиса, който е бил там, също е носил Света Параскева името. Втори факт. Две момче, едно момче и едно момиче, испанци. Там ни питат, какво правите ви тук с бели дрехи, странни хора, нали, ритуал правят юни след обеда. И в 3 часа са го направили, без да знаем, вика, не знаехме, че в 3 часа, нали, той е часа нона, когато Христос издъхва, между другото, те не го знаят. Те всичките деца били там с белите дрехи, не го знаят тая работа, ама няма значение. Господ ги води. И тези момчета и момичета, испанци от Барселона, кои сте ви българи? Какво прави? Тук ми ритуал правим така нататък, богомилите тюни. А вика, вие знаете ли, един наш екстрасенс в Испания ни беше казал на тези момчето мишли. Идете на тая дата, в толкова са, в 3 часа след обеда, там горе, ще има нещо. Вика, ние, ха! Обаче отидат и е го нещото. Появява се друг рабиш, един брадат идва, не французини. Аз съм Катар, проверил съм си до 12 век, родословието, те в Франция там много върви, искат се катари да са, защото те се чуят за кого са хванат там. Всичко загива, света загива. Не? Това има на тях светото. Вика, проследил съм сега от катарите. И вика, аз го питам, добре, как ти е името е, господин Катар? Ми Асен. Ко да говорим, ве? Ко да говорим, ве, рабиш, нали? А, ето бе. Тъй, че думата ми, това беше отклонение. Ето е тайната на гръб. Но знаме му подарил, ви забрави. Но знаме. А едно знаме, те му подарили българско, да. И вика, начина по който го сгъна беше все едно туринската плащеница притежаваш. Българи никога няма такова отношение към това нещо. Представи си за какво става про. Че какво отношение има напрок. Че именно това непорочно зачатие, Граловата тайна, която е на практика такава основна тайна, нали? В Розенкройцерските мистерии, по-мъвъчните мистерии, по-старите мистерии. Розенкройцерството възниква в рамките на богомилството, знаем тая работа, нали? Това означава следното нещо. Те така им се оговори на Розенкройцер, чести ги вероятно тия работи прещания. Човешката душа, като растението, като една чашка, и вътре семето, и лъча слънчевия пронизва и става оплодителното. И както растението няма астрално тяло и е чисто, девствено, защото има само чисто етерно тяло и физическо, пронизва се от принципа Будхи Христос и по този начин става небесната София като чашката, женския принцип, с копията на любовта, принципа Будхи, тя е Манаса и Будхи, и всъщност става е това непорочното зачатие или бъдещето
наша събирана неродеността и на безсмъртието, е това непорочното зачатие, новия начин за размушение. Е това е тайната на Грала. И всъщност, тези, които са били богомилите от посветените, посвещението им от Йоан като носител на принципа Христовия и на Богородица на принципа на София, те са им дали тайната на Грала. Всъщност, тази тайна са им дали и това са ги подготвили за бъдещето отпечатване от етерното тяло на Мария от Лука, а в седма културна епоха ще отпечатва астралното тяло на Мария от Лука. Може да си представите на какви нива ще се мине, за да се мине към войната на всички срещу всички, за да може да се справим с Луната и в приблизително около шеста културна епоха на шеста коренна раса, или слагаме сега до края на тази коренна раса 6000 години и оттатък 6-та културна епоха по 2000 години, 12 000 години, служи го едно 17-18 000 години. След около 17-18 000 години ще трябва на практика Слънцето се завърне. Последната лекция, като говорих там за уния с белите дрехи, дето и така нататък, като сте сели за Бодхисатвата, оная лекция, голямата, грамадната, става въпрос е за това време за присъединяването на Слънцето. Или хората непорочно зачати от двете мистерии, нов начин на размножение и живеене на такива хора в одухотворената земя, която ще бъде одухотворявана на физически план, защото Ларингса в шеста културна епоха, ако изговаря думи, ама модифицирания Ларингс, който ще прави морални импулси да действат волята в човека, това ще бъде работа в астралното тяло и Бенса, като превърнато астрално тяло в Манас ще стане Будхи, фактически ще стане Буда. Това ще бъде като праобраз на това действие. В седма културна епоха, чрез модифицирания ларингс ще бъде на по-висше ниво, на практика той ще работи на етерно ниво, ще работи с думите върху растежа на растенията. И тогава, това, което е било в първите раса, Рмохили ли бяха на Атлантида, и което най-последните му отгласи има в Хермесовото слово, там в храмовете в Египет и на майстора Хирам, която е действал и прочее, всъщност това слово ще работи върху растежа на растенията в растителния свят. А на финала, значи, първото в шеста културна епоха ще е модифициран астрално ларингс, който ще може да опитомяваше животните. Това последно е било в Орфей Българина, който е работил астрално. Нали? След това етерно върху растежа на растенията, а в първа културна епоха на шеста коренна раса, която ще бъдат великите манихейски мистерии, към които е гледал Манес. Тогава ще може с ларингса да се работи върху процесите физическите на заобикалящия го свят. Това ще е максимум, това ще е върха на практика на човека дух тогава. Ама трябва да се мини през Манаса, през Небесната София. Трябва да се мини през принципа Будхи, който ще слиза в седма културна епоха. Но той може още сега. Ако се отваряш към Небесната София и правилно си намерил Христос, двата принципа да почнат да работят с тебе. И само по този начин ние се справим с Антихриста. И сега за разкош. Тъй като следващия път ще бъде лекцията за тайните на злото. Надявам се нови тайни да се докопаме, така да се каже, да получим като благословение отгоре. Сега ще ви кажа за разкошни тайни на злото, защото сме в Адвента. Пък за следващия път вие ще говорите. Когато дойде, ще видим. До 10 число става ясно. Значи, благодаря на тия срещи, първо имаха работа с Рада, после срещите четирмата, които правихме. Преди бяхме други срещи. Какво беше тук по едно време? Данчо, Виолета, аз и Рада сме правили срещи. Сега срещите са Иван, Венци, Рада и аз на друго ниво срещи, Рабиш. Нали? Виж как се повтарят нещата, ама на друго ниво на спиралата. И докъде какво водят, Рабиш. Нали? Значи, не се задаваха въпроси за тези водачите на тия същества, на тъмните сили. Идваме в Адвента. Те първо ще имаме среща с Антихриста. Тя ще е генерална репетиция за бъдещето на война на всички срещу всички. Срещата с Луната. А след това е в далечното бъдеще, след 17-18 хиляди години, когато ние ще живеем в удовлетворената земя, а ще живеем заедно с Слънцето. Тоест, може да си представите какъв начин на съществуване трябва да имаме. Ние, ако нямаме такъв дълбинен поглед на татък, глобален поглед, ние не можем да
да имаме поглед на практика и за злото. Значи, формирането на поглед към доброто отваря погледа и към злото. Така ще ни се откриват и учителите на доброто в земен план и съответно тези представителите на злото, които ще бъдат носители. Не говоря Обама или прочее. Истинските носители на злото от тайните ложи. Те първа, които правят в Украина, запалиха войната. Запалиха войната в Идил там, в Сирия и Ирак. И където е Олеле. И всъщност, дето вика Тома Томов, нашия наблюдател, от Петербург до Варна ще има фронт за война ли между Русия и Запада ли? Какво ще е трагедия, нали? Като пламни всичко. Олеле, малеле. В края на живота си, Щайнер пред християнската общност, служителите от християнската общност, в една лекция, кратка общо взето, за първи път, поне там аз съм го срещнал, нали, казва, че Ариман е изостанал архай. Не посочва обаче по принцип кога е изостанал, той казва между лунния и земния ион, той е избързал и е приел драконообразната форма, защото когато избързаш, всъщност приемаш форма надолу на дракон, горе на глава, ама на дракон, т.е. животинство, защото не си изчакал с азовото развитие правилно, за да приемеш правилната човешка форма, която ние имаме. Значи, когато говори, че е изостанал архай, когато се говори, че Луцифер е изостанал, а Щайнер всъщност не се сеща никъде да споменава за предводителя на Азурите, който се нарича Азур. И който споменава само две или три изречения за самия пак Сурат, който е водач на всичките тия, на практика навлизането в тия мистерии става благодарение на повдигането към тези мистерии на Христос и София. Така става. Обикновено, човека долу правилно наблюдава нещата, които се случват в света, а сега бол неща, които се случват, а пък какво се случва интензивно следващите години. Всичко това трябва да бъде метаморфозира в човека, и да бъде излъчено нагоре като въпроси. Ние тайните на злото тук ги безпогрешно разбираме, даваме ги горе, те ни дават откровения, велики тайни и на злото, само че обработени от тях. Ние тук долу пак така, те още по-така. И така ангажираме постепенно конкретни същества от духовния свят, които ще застанат срещу Антихриста. В бъдеще срещу Азур, а още по-нататък и срещу самия Сурат. И то конкретни същества. Не да се говори светлите срещу тъмните и се изчерпва работата. Така до никъде не се стига. Кога е изостанал Луцифер? Кога е изостанал Ариман? Кога е изостанал Азур? И откъде идва Сурат? И кой е той сега? Стария Сатурн, престолите, се жертват пред херовими и серафими и дават материала за бъдещата ни слънчева система и ни даряват на нас фантома. От тогава трябва да имаме в предвид, че има разлика. Това, до което се достигна Сергей Прокофьев и го смята за, може би, най-великото си откровение, което достигнал той със собствени усилия, нали, отгоре като благодат, за разликата между фантома на Христос и тялото на Възкресението. Ние преди, когато говорихме за Юдит фон Хале и стигмите, преди една лекция по-предната, се опитвахме нещо да говорим по въпроса, но още не е изчистен въобще въпрос. Аз не знам Прокофьев какво е говорил, надявам се да помага много отгоре и той помага. Този велик представител на руския народ, който беше на Запад и всъщност разбирането на Запада се крепеше на този човек. След като този човек умря от рак на 60 години, Запада капитулира тотално. Там няма нито един, който да разбира от тия неща. Нито един в Украина не разбира от тия неща, нито друг в Русия разбира от тия неща и затова през България минава тая работа. Единственото място на света, за което се говори за тия неща, е тук. Това трябва да го знаеш добре. И тук няма никакъв луциферизъм и надуване. Това е единственото място на света, където се говорят тия неща. Оттам започва всичко. Това случва на ниво Виж Деваканс, с едно звездите. Само тъмнина има. Тогава се включва този, който е Сурат. Той идва от външна слънчева система. От някъде.
отпреди. Нищо общо с нашето бъдещо развитие, Сатурн вулкан. Като какъв идва? Штайнер го нарича демона на Слънцето. Толкова, нали? Който ще говори, ще се бие срещу гения на Слънцето, който е Христос, нали? Примерно така. И че 666 е числото му, защото трите шестици води и няма нищо общо от нашата Слънчева система, идва от някъде. И името му е Сорат. Това е, което е казал Штайнер за Сорат, защото просто, как да им го каже на уния хора, кой изобщо ще схване за какво става въпрос, ръбиш, нали? И да го навържи всичко. Просто това той не може... Кай не знал, вероятно, нали? О, Боже, нали? На стария... Не му е било времето. Не му е било времето. Сорат идва отвънка като престол. Престолите са същества, които имат първи макрокосмически принцип на физическото тяло, което тогава се залага нашето физическо тяло и се залага и физическо тяло на бъдещата Слънчева система. И се дава фантома нашия. Исус, така не че му беше формирано след време физическо етерно астрално тяло, и той физическо тяло, с този материал беше създаден. И тяло на възкресението е едно, фантома е друго, нали? И това гении са още оттам. И атаката, бъдещата е още оттам. В бъдеще срещу фантома и срещу тялото на възкресението различни същества ще бъдат такова тръбиш в бъдеще. Защото ние без тяло на възкресението не можем на Юпитер да миним. Ами фантома никъде е. Тие мистери в бъдеще ще ни се разкрият. Не знам къде Христос. Не е преведено от дебелите книги на Прокофиев там, късните му книги, което е всъщност, това е най-центъра на цялата работа. Ще го разберем и нещо. Че тогава идва престол. Той идва като правомерен престол. Само че, когато идва от друга слънчева система и идва в наша, която е в Генезис, той влиза в условия, които са различни от онази. И това, всяко преместване на едно същество в други условия, води до неговото изоставяне на практика. Нали? Изоставането дадена еволюция в други условия за тебе, неадекватните, на които се веднага става. Тоест, той автоматично там става изостанал престол. Защото е в други условия. И той застава срещу онези престоли, които се жертват към херовими и серафими. Те не приемат жертвата на престолите, защото искат само звездно да имат битие, а не да имат и към планетарно бъдещо, слизане към планетарно битие, свързване. За изгради зодиака от старото слънце и така нататък, и така нататък. Всички тия работи се ги чели. Има един принцип. Не случайно ти беше казал, за да разберем Яхова, кой, когато с вас се бяхме срещнали, къде говорихме тия работи, в една качма бяхме се срещнали. Така. И тогава Станимир казаха му отгоре, нали? Задава въпроса, какво Яхова правише? Само изпреварвам, за да маркирам, за да видите логиката, каква е на работа. Да ги оставим ли за следващите? Не, не, не. Трябваше по-кратко да ги казваш, ти се пусна пак на дългина. То няма как иначе да бъде. А, Бога, следващия път ще бъде по новата година. Кого са падат, това? Днес какво сме? 30. Не, не, 4 по 7, 28. Сигурно 28 ми се пада. 28, защото сега сме 30. 28, значи следващото време 28. Каква тема ще имаме? Ще е тайната на злото по принцип. Сега ще кажем за тайната на злото, пък тогава ще видим. Ами тако... Пак, може някой да донесе нещо с учебен, ако не сме спокоен. Ще отдари на черпяна, нещо толкова. Сега и ние можем. Така. Много ги втерпяме. Така. Митко. А дали Рудолф Штайнер е можел да прочете каквото и да е било пакаша за Сорат? Дали е въобще можел да се прочете, да се разбере от Рудолф Штайнер нещо? Въпросът е риторичен. За сега не можем да знаем. Не, защото за не можем да ми знаем се това. Появи, че не е можело да се прочете. Не е можело да го знае. Да се прочете, да. Не ми е възможно, не знам. Не знам. Но, не така ще каса и земната еволюция. Именно, за това няма. Да. А пък Азорас... Не, между другото, тя да. Акаша, тя е хроника космическата. Тя в там е и земната еволюция и всичко на нашия космос, нали така. То всъщност има и мирова Акаша, която е мирова Акаша. Там не знам дали Штайнер може да влиза там за мировата Акаша. Защото той по принцип винаги говори до Сатурн. Оттам назад е не знам. Един вид. Едно като заковано. Той казва, все едно е заковано, не мога да стигна, нали? Тоест, а Сорат идва оттам. Отзад. Да. А то няма още зад, защото още го няма времето. Няма. Защото тогава възниква времето, нали, архаите. Така че, още е тъмно, светлината е на старото слънце и прочее. Тоест, така, ние ще кажем сега какво е. Пак.
ако ме гледаш тъжно, като ирландски сетър течар, да биш, нали? Такова. Интересната София беше основно, какво да се набутваш и те са? Защото го знаеш ти за той. Сега. Да го активирам и него, и него имаме нови елементи, рабиш, които трябва да бъдат активирани, катализирани. Злото е свързано с Небесна София. Да? Злото е свързано с Небесна София. Тоест Небесна София трансформира злото. Така че са вързани. Той генератор на цялата работа е Христос, но ти трябва Небесната София като мъдрост и трябва принципа будки от Христос, за да се оженят, за да стане трансформацията на злото. Иначе не става просто. Без мъдрост не става и без любов не става. Това е духа на истината, на практика най-високата проява на любовта. Идва престол и става веднага изостанал престол. И един принцип има. Значи, ти тогава през тебе казах, това е ценното на общуването, когато има хора, които са съсредоточени в тази работа. Първо ще се каже нещо друго, после да се даде отговор, защото там задава въпроса. Какво е правил Яхова през тези 2000 години? Защо Аджаба той не е направил скока от Елохим в момента, в който тръгва от луната излиза към духовното слънце в Гециманската градина. Защо си останал Елохим, а не става Динамис? По-горното има право. Там в него момент с поврата на времената маса същества остават на същата степен. Архангел на гръцкия народ, нали, келския народ, после по този принцип на Христос, на смаляването, маса същества остават там, за да са по-близо до човечеството да правят нещо. Ама Яхова защо го прави? И тогава казах отгоре. Първо ще отговориш на един въпрос, после на съдя отговора на това рабишни. Стъпка по стъпка, не че не става. Че стъпките са много яки. И то от тази стъпчица, то се разширява, нали? Значи, има такъв принцип и това беше стъпката, която ти казаха отгоре, че винаги в космоса духовните светове, лунна сфера ли ще е, ниж девакан, виж девакан ли ще е, воюват равностойни същества. Както е било велика, войната в небесата между правилно развити сили Динамис, петата иерархия, и декласирани сили Динамис, въпреки че декласираните сили Динамис нямат силата на правилно развитите сили, но те от друга страна пък, като са декласирани и тръгват към злото, те в тях развитие върви, може да изглежда с обратен знак, но те натрупват, така да го кажем, познание за злото, което е безкрайно ценно. И което след това, ако ги върнеш в правилния темп на еволюцията, те изпреварват правилните сили, равиш, нали? Но най-важният акцент е, правилни, равностойни сили. На Земята, тук, една мутра 100 кг може да атакува 30 кг девойче. Естествено, ще го помете. На Земята простотията я има. Горе, винаги равностойни се бият. Каквото означават духовните битки. Затова и във войната на небесата е било тези сили срещу сили воюват, от които са планетоидите между Марс и Юпитер днес. Що? Що тая война се е водила между старото Слънце и Луната, т.е. сферата е точно когато, нали, е ставало свиването от Сатурн към Юпитер и към Марс, съответно еоните Сатурн, Слънце, Луна. Затова там е, въпреки че тя се е водила на ниво Ниждевакан, тази битка. Но, както идея, важното е съществата, които воюват, нас не вълнуват съществата. А видимите им ефекти днеска, като проявление космически планетоиди, или ще е планети или прочее, това са видимите ефекти на духовните битки, които са горе, духовните съзидания. Че този Сорат става един вид изостанал престол и затова той е като контра на престолите, които вършат жертвата там. След това се появяват архаите и се появява времето. Там изостават азури. Какви са тези азури, дето са останали там? Значи, същества, които тогава са преминавали човешката си степен и днеска са архаи, там са били човешката си степен да минават, но в пълна тъмнина и няма време, и те стават времето. Обаче, имаш същества, които са архаи там, вече архаи и са духове на времето, а имаш и същества, които изостават и днеска един вид са като изостанали архаи. Тоест човеци, които тогава не са минали все едно човешката си степен. Това са азури днеска. Ама те имат и предводител, защото когато говорим изостанали същества, трябва да имаме в предвид
кога са изостанали, какви са били тогава, а не сега какви са ръвиш, нали? Това същество на тези изостанали днес Азури, Азур, тогава е било Елохим. На старото слънце, въпреки че е изостанал, той вече става Динамис, Азур. На старата луна той става Господство, а в земния он е престол. С минус знак, все едно, сложете една линия, сложете една нула по средата и едните стартово тръгват насам, другите натам. Ушки им пропадат, ма те развиват качества. Може да е в злото един вид. Така че като говорим, че повличането на принципа на тъмнината става на старото слънце чрез Луцифер, трябва да има в предвид, че изначалните наченки на принципа на злото, така да се каже, на Сатанаил от богомилите, дето говорят за Сатанаил и Христос. И аз си задавам въпроса, кой е Сатанаил? В кого разбират под Сатанаил, ръвиш? Всъщност това е Сорат. В момента, в който Сорат влиза там и застава срещу престолите, които правят жертва, той е престол и става автоматично изостанал престол. Оттам започва противопоставянето. Но няма светлина и тъмнина, защото още светлината е няма. Всичко е в тъмнината тогава. Нали? На стария Сатурн няма ги още. Светлината е няма. Тя на старото слънце се появява. От това, дето херовимите не приемат жертвата на престолите, в същества, които притежават правилен макрокосмически първи принцип, който е просто грандиозно на всякакви микрокосмически принципи. Човек, дух, къде ти вече? Се появява финна резигнация. Не така казва Штайнер. Е тази финна резигнация на практика привлича, а в момента го казвам, привлича Сорат. Може ли жакът ми тогава после? Запомни го. Моментално, когато се появява Сорат, трябва да се предизвика и контрата му. Той в бъдеще ще е да стане гения на Слънцето и прочее, прочее. Той е Христос. Всъщност Христос трябва да се появи, той на старото Слънце се появява. Като контра на самия Сорат. Защото Сорат от една страна е аз, същество, индивидуално, което идва, но едновременно пък щеше да формира група от три същества, които да води, нали, останали шестици, и този момент той става групово същество. Сорат има две характеристики. Хем азова, хем и групово става в един момент. И затова в бъдеще ще кажем кога срещу него ще застане съществото Небесна София като групово, но пронизано от Христос. Азовия принцип срещу контра на всеки азов принцип, който е ръвиш, оттатък и то на макрокосмическо ниво. Винаги, когато нещо тъмно се появи, води карлински контрата, която трябва да се появи, ръвиш. И трябваше Христос да слезе, ръвиш. И той е тук, нали? Идва старото слънце. Луцифер. Кой е бил Луцифер тогава? Луцифер тогава е архангел. На старата луна става архай, а в земния он става Елохим. И затова в Арая Елохима Йехова, Елохима Йехова казва на Адам и Ева, няма да идете там от дървото, така. А змията Луцифер, Елохима, ама изостанал, защото воюва динаги равни, ящам и така нататък. И Луцифер играеше тая ролята азовата, нали? Но времено така. 2000 години, от как Христос като слизаше в Исус, а Луцифер излизаше и ставаше космически бог, а Христос ще да стане син човечески до Гециманската градина, до костите, дето влияше, се разминаха, Луцифер започна да биде изкупен от всички свети и прочие 2000 години. Когато до 20 век Луцифер беше изкупен, той се превърна от изостанали от Елохим, един вид в изостаналото, в правомерен Елохим. В момента, Луцифер е правомерен Елохим, но Елохим, който много знае, защото е минал през тъмната сфера. И той като Елохим заема от втората тройка на сина Елохим и сили и господства най-низкото стъпало като представител на Светия Дух, и затова той играе ролята на Светия Дух, който те води в най-дълбоките тайни на Христос. Като Елохим. Затова Луцифер може да ти разкрива, ако имаш правилно отношение към него,
космическите тайни на Христос. Защото ние минаваме от нивото на тройката Свети Дух, която е ангели, архангели, архай, във втората тройка на Сина, и той изпълнява пък ролята на Светия Дух в тая тройка на Сина. И в тройката на Сина Светия Дух те води към Сина. Сега, в старото слънце, на старото слънце Луцифер, като тръгва да изостава, веднага се появява Ариман, защото Ариман е кармата на Луцифер. Автоматично става тая работа. Какъв е бил Ариман на старото слънце? Архай. Ариман на старата луна е Елохим, а в земния он е Динамис. Ариман е Динамис. В тази същата лекция, кодово, ама кой ли го разбира това нещо, сега не стана ясно на мене, Щайнер, когато говори пред тези християнска общност, казва: Ариман иска, и като се инкарнираше го иска, да промени траекторията на планетите в нашата слънчева система. Един градус да промени на Луната, не спука на Земята, на нас, какво стане? Та анархия. Защо иска и може ли? Отдолу в Земята работят престорите. Насреща им от космоса работят Динамис, а по средата уравновесяващо действат Елохимите и създават видимите форми, в които живеем. Точно в Динамис става връзката планетарно-звездно влияние. Силите Динамис, петата иерархия, може да работи с планетите и тя отговаря за траекториите на планетите. Ариман, като изостанал Динамис, иска да промени и да създаде хаос в слънчевата система, че като е инкарнирана Земята, освен че ще ни разкаже играта на Земята, ами допълнително да настане хаос в слънчевата система и оттам, ако може, в целия космос, а то е естествено, че ще настане целия космос. Ега си пред какво се изправяме, мамка му! Кой ще застане срещу него? Кой ще извикаме ние, бе? Да застане срещу него? Ние ли ще застанем срещу него, бе? Това е хова. Нали ти бях загаднал нещо, сега ми се потвърждава. Сега и 100% ти го казвам. Защото когато беше срещата, не им казах какво знам за ЕХО. През тези 2000 години, в момента в който Йехова се освободи от Луната, ограничен той, това е голяма жертва за него. Трябваше да подготви лунно това тяло за Христос, Исус. Той си свърши задачата в момента, в който Христос започна да излиза от Исус в Гециманската градина. Исус извика, защото той постигна пълната победа. Христос, всъщност Христос през Исус извиква там. Защото стигнал е до костите и вече Христос може да се освободи. И Йехова се освобождава, защото първо Йехова се освобождава, защото си изпълнила задачата. И след това Христос се освобождава. Така е! И Христос през Исус извиква. И Йехова тръгва към духовното слънце, защото имаме физическо слънце, духовно и божествено слънце. Бенсай ги говори така. Значи, едно да говорим на физически план сега, да говорим на ниво Девакан. Ние ще говорим звездно, нали? Божествено. Йехова обаче, както маса духове тогава най-пряко свързани с Христос, остава 2000 години на ниво Елохим. Защо? Защото Луцифер е Елохим. И след като той, Йехова, си го парираше в рая и после, и сега Луцифер, докато трябваше да бъде изкупен от човеците, Йехова трябваше да остане на ниво Елохим, за да парира Луцифер, защото Луцифер беше силен. Обаче, от 5-6 века Ариман набира колосална мощ, Луцифер сега е правомерен Елохим, воден в космическите тайни, и Йехова от 20 век става сили Динамис, за да застане срещу Антихриста. То е съществото, с което трябва да имаме връзка, все по-дълбоко разбиране, огромна благодарност, изключителна любов, за да стане срещу Антихриста. Той е нашия човек, грубо казано. Ще воюват и затова, брате,
имаше битката в небесата, а моята лекция се казва и като откровение имаше великата битка на земята. Щото пак динами срещу динами ще бъде, но с участието на хората. Това е много нещо в космоса. Аз може да допълня нещо. Чай да довърша, бе. Сариман ще се справяме благодарение на първо долу Бенесая Бодхисатвата, второ синтеза, трето връзка български народ, украински, руски народ, след това връзка украински, руски народ, немски народ. Не немците да презират останалите, ами трябва да се съюзят с руснаците и то по духовно в София, в мъдростта. И всичко това от България идва, защото българският народ се грижи за азовата еволюция на цялото човечество в цялата му история. И това за пореден път започва от България, от тук. На това присъстваш, мой тумче. Да му го набиеш, защото е бил в Афганистан и трябва да му избия всичките чиви и деца, били оттам от злото рабиш, нали? Това е. Трябва да се гордееш, че си в това коляно българското. Това е богоизбрания изначално народ на земята, с който Господа работи. Факти милиони мога да дам по въпроса. Как се е намесвал българския народ навсякъде в човешката история, навсякъде. Създавайки цивилизации и прибирайки, унищожавайки цивилизации. Като се справим с Ариман, както се справим, ще зависи по-нататък, защото това е малката война на всички срещу всички. Срещу азурите, рано е още, въпреки че те излязаха и се появяват, както казва Штайнер, в вакханалиите, сексуални или прочие. Между другото, този интерес, половия между мъже и жени, като взаимоотношение, което днес ще нараства в огромни размери, е директен удар срещу мистериите на небесната София в 6-та културна епоха, които не са свързани с пола. Е тая разликата, че не са свързани с пола. Всъщност това е надполово. Както кръвта се промива от Христос и става розова, така и ума ще е от метаморфозирало сърце и метаморфозирало ларинкс. И няма да има нищо общо с пола. Пола си отпада. Всъщност тази сексуалност днеска, зад която стоят азурите, и това е само мънинкото, което проявяват, като премахване на съзнателната душа и на аза на човека безвъзвратно, и удар срещу брака, лилията и розата, небесна София Христов импулс, 6-та културна епоха, и всъщност предотвратяване на преминаването към нов начин на размножение. И консервирането на този начин на размножение, който е вследствие на отделянето на Луната през Лемурия, Штайнер е говорил много в Акаша хрониката и прочее за тези неща, кои са причините за половото ни разделение днес. И как трябва всъщност да примени нататък разделението. Азурите в една имагинация на Рада от преди няколко години беше така, че като минават, земята трепери, направо ще я разцепят. Тресе се цялата земя. Ние сме толкова още назад да се справяме с тях, че просто може да се представите за каква сексуалност бъде, ще бъде и какви малумни извращения въобще ще става инспирирани от азурите на практика. Пълно премахване на човешкото съзнание, на човечността изобщо. Злото в подчовешко, животинско, но разумно. Демонично разумно. Такива бяха болшевиките. Това бяха зверове, обаче с разум. Разумен звяр. Те бяха само, така да се каже, първите, как се казва там, вестители на това, което ще бъде, рабиш. Горилите, тези азурите са тип горилите, да кажем. Тоест днешният човек, който прави баници и така ходи, нали, е това са все едно азурите, като някакво мини проявленице от начало още. Всеки човек, дето гледаш да се клатя така и да е напомпан, е все едно азурите го правят това нещо. Там е вкарано и луциферическото в най-отвратително му вид, там е вкарано и аремническото. Тоест ти гледаш един човек, който всъщност е на път човешкото да изчезне в него. Е това са съвременните тези, дето така ходят. И отделно вече, дето е надупчен, боядисан целият тук, нали, проче, това е екстрите, които е. Тоест изроди пълни. Е, срещу такива изроди, днес ще трябва да се оправим и виждаш какво нещо е, а ти първа коше е оригиналните изостанали азури. И техният предводител. Кога ще е срещата с тях? Тя ще е чак някъде във войната на всички срещу всички.
Тогава ще е битката срещу техния предводител Азур и срещу самите Азури. А то в бъдеще, когато цикъла 666 се повтаря многократно, ще има наченки и все по-нависоко проявление на Азурите, защото те ще излизат на сцената постепенно. Но истинската битка с Азур, както е имало инкарнация на Антихриста, на Луцифер, имало е инкарнация на Христос, има инкарнация на Ариман, така ще има и на Азур, но тя ще бъде на етерен план. Битката на войната на всички срещу всички няма да е така, каквато сега по-физическо го има, защото там ще има вече хора и етерни по новия начин на размножение и съвсем. И въпросът е, ами кой ще застане срещу самия Азур да се бие? Азурът сега е престол, защото е бил Елохим на стария Сатурн. Сега е престол. Един вид макрокосмическо същество. Значи на среща му трябва да застане същество. Сега, тук има една подробност, която още не е съвсем изяснена, но ще го кажа. След като си бил Елохим, Венци, слушайте добре. След като си бил Елохим на стария Сатурн и след това ти имаш микрокосмически принципи развити. Най-низкият ти принцип е Манас. Знае се, аз западам, Манас най-низкият принцип. След това на старото Слънце ти ставаш Динамис. Будхи ти е най-низкият принцип. След това на старата Луна ставаш Господство. Най-низкият ти принцип е човек дух. И оттам нататък това е върха на Небесната София един вид, ама ти го вървиш в минус. И оттам трябва да стане скока към макрокосмически принцип, за да говорим, че Азур днеска е изостанал престол един вид. Е този преход между микрокосмически принцип и макрокосмически е гигантски и това е голям скок, защото на едно господство най-низкият му член, ако е човек-дух, това, което ние ще имаме микрокосмически чак на вулкан, колко принципа, 6 принципа нагоре той има, кои са бе? Нали? Имаш принцип Свети Дух, принцип Син, принцип Отец, ама те са нагоре. Какви принципи? Не знаем какви. Те са просто 6 принципа нагоре. А дали въобще са такива принципи? Стават ли макрокосмически и кога става скока макрокосмически? Именно. И затова важното е, защото тук има преход между планетарно и звездно влияние. Така. И въпросът е, какво същество трябва да застане срещу Азур, което е едновременно има връзка с планетарното и едновременно има и прерогативи на звездно. Нали разбираш? Да. И това е съществото Яхве Елохим. Да. В Лемурия, когато Елохимите ни дариха Аза, който ни е обикновения Аз, който еволираме, душата ни еволира с него, едновременно, за да потопят в нас истинския ни Аз, да кажем принципа Будхи, да не говорим, че там има и вечен Аз, за който, нали, направо в антропософите не се говори, те правят групово същество. Шесте Елохима, слънчевите, заедно с Йехова, правят съществото Яхве Елохим, т.е. групово същество. Това е женски принцип. Те достигат до много по-голяма мощ групово като правят. И забележете, Яхве Елохим. Все са Елохими, ама Яхве Елохим. Т.е. Яхве е по-бамбашката от цялата работа на вечни деца, вика. Благодарение на тази груповост, те добиват прерогативи за по-мощно същество, успяват да се дигнат до първата тройка престоли, херовими, серафими, звездно битие, което имат, само, и да могат отгоре да смъкнат субстанцията на висшия Аз, която по някакъв зародиш да бъде заложена в нас. Тази субстанция. Тоест това да работи при нас като най-същностно ядро. Това същество, Яхве Елохим, след това си изпълнява задачите Йехова на Луната, а слънчевите Елохим на Слънцето, докато докараха Христовия Аз в етерното тяло на Исус. От 2000-та година, от 20 век нататък, Йехова става вече официално сили. Шесте Елохима, макар че не са минали през злото, а са работили с Христовия Аз, друг е въпросът дали те, този въпрос до сега не е стоял, сега го формирам за първи път,
дали през цялото време на пребиваването на Христовия аз на земята, в телата на Исус, свързвайки се за 3 години с етер, с астрално, етерно и физическо, какво са правили елохимите шесте? Нали човека дух на Христос и на Слънце? Съпътствали ли са го те долу в Исус, шесте елохима, при пребиваването, те вкарват Христовия макрокосмически аз в етерното тяло на Исус и то веднага се насочва към астралното тяло на Исус, за да почне да работи в астралното тяло. От Кана, Галилейска, там и така нататък. И постепенно надолу. И елохимите връщат ли се горе на Слънцето, където е правомерната им сфера на живеене, така се каже, на дейност, или остават по някаква връзка долу. И когато Христос, Исус, съществото, човек и Господ ходи по земята и се среща с злото, и това зло върху него идва, самите елохими, слънчевите шесте, през съществото Христос Исус, достигат ли до някакво разбиране на злото? Защото Йехова, натварен с кармата на човечество на Луната, той има най-пряка връзка с това и участвайки в формирането на еврейския народ, той се свързва с злото чрез Йоан Кръстител, чрез Михаил, нали? Той се свързва чрез злото долу. Тоест пряко се свързва. А и онези са се свързали с това. Дали шесте елохима? Открит въпрос. Важното е, че най-вероятно и тези шест елохима, за което не мога да твърдя за сега, нямаме го като откровение, и шесте слънчеви елохима от 20 век е възможно да преминават в категорията динамис. И тогава, или може малко по-нататък да минат към тая категория динамис, и тогава Йехова като динамис и останалите в бъдеще ще формират ново същество групово, което да има много по-голяма мощ, за да застане срещу Азур във войната на всички срещу всички. За тези работи Штайнер не говори, защото са толкова предстоящи в бъдещето чак и човечеството наистина няма никаква подготовка за това, нито пък интерес и разбиране. Той ги е преценял колко струват, нали, на практика и затова не ги говори тия работи. А въпросът е, срещу самия Сорат, кой ще воюва? Е, изпреварващо го казах, можете в началото. При него ще застане, защото той е едновременно аз и групово същество, защото е водач на това. И едновременно аз ще застане съществото Небесна София като групово същество, но пронизана от Христос Аза. Е, това е брака между Небесната София и Христовия пул, който трябва да му се положи началото в 6-та културна епоха и от 6-та културна епоха ще се положи основата за предчувствието, ще бъде направо за бъдеще духовен Юпитер. Всичко за бъдеще тога ще бъде заложено в 6-та културна епоха. Когато ще бъде на практика на около общата мъдрост, манаса мъдрост, ще има мир на земята. Мира и братството. Мира ще дойде от хората, защото имат обща мъдрост София, а братството ще дойде от принципа Будхи, който ще пронизва Небесната София, защото само принципа Будхи е любовта и братството. Е това братство в мъдростта и любовта, всъщност като мини, трябва да почне да се осъществя от сега, като някакъв праобраз на това, което ще бъде в 6-та културна епоха, за да се подготвяме и за срещата с Бай Азур и с Бай Сорат, Равиш, нали? Които ще ни разкажат играта тогава по-свежо, Равиш, от сега, Равиш, още по-свежо. Ха, честито, Равиш, до тук беше.